Изкарваме буклука отвън. Опитвам се да не се заглеждам в изпочупените чини, рафтове и столове, и да не мисля за факта, че само преди 6 месеца седях сита и затоплена на един от тях. Намираме в шкафа оцет и изтъркваме подовете с него. Рейвън събира малко суха трева от двора и я запалва по оглите. Пушекът прогонва сладникавата миризма на гнило. После ме изпраща навън с няколко капана за дребни животни и Джулиан предлага да дойде с мен. Сигурно си търси извинение да се махне от къщата. Виждам, че дори и след като я почистихме от всички свидетелства за насилието, все още не се чувства добре там. Тръгваме мълчешком през буренясалия двор, после навлизаме в гъстата гора. Небето е на розови или лави петна, дърветата хвърлят плътни черни, като нарисувани с четка, сенки по земята. Но въздухът вече се затопля и клоните им постепенно се окичват с нежно-зелени листенца. Обичам да гледам пустошта такава, гола, мършава, все още лишена от разкошната си пролетна одежда, но протегнала ръка към нея, пълна с очакване и жадна за слънце, готова да избухне във всякакви цветове, пияна и изпълнена с енергия. Джулиан ми помага с капаните, забива ги по-дълбоко в меката пръст, за да ги скрие от очите на зверчетата. Затварям очи. Харесвам това усещане за топла земя. И за пръстите на Джулиан. Разполагаме и трите капана и отбелязваме местата, като обикаляме в кръг дърветата около тях с връв. Не мога да се върна там, казва тихо Джулиан. Не още. Добре, кимам, ставам и изтривам пръста от ръцете си в дънките. Аз също не съм готова да отида. Не става дума само за къщата. Причината е в Алекс. И в цялата група, в къвгите, в разногласията, в натрупаната неприязан и вечното налагане на воля и мнение. Всичко е толкова различно от онова, което заварих, когато за първи път дойдох в пустоща, в старата база. Тогава всички бяха като едно голямо сплотено семейство. Джулиан също става. Прокарва ръка по косата си и казва малко сърдито. Помниш ли кога се срещнахме за първи път? Когато лешоядите. Започвам аз, но той ме прекъсва. Не беше тогава, поклаща глава. Преди това беше. На събранието на Свободна от Делириум Америка. Кимам. Все още не мога да приема, че момчето, което видях в онзи ден, момчето от плаката, прокламиращо кампания срещу Делириума, въплъщение на идеята за свободна от болестта Америка, може да е същото, дори само да е свързано по някакъв начин с това до мен, с разрошен перчем, с загорели от слънцето жилести ръце и червено от студа лице. Фактът, че хората се променят всеки дневно, не спира да ме изумява. Никой не остава какъвто е бил. Трябва да откриваш човека всеки ден, той също непрекъснато трябва да открива себе си. Беше си забравила ръкавиците. Влезе в залата и ме видя да гледам онези снимки. Спомням си. Онези кадри от някакво проучване, нали? Каза ми, че търсите бази на невалидни. Излъгахте, поклаща глава Джулиан. Аз просто. Обичах да гледам отворени пространства. Обичах природата. Но никога не съм си представил, дори когато съм си мечтал за пустоща, за незаградените места. Не съм си представил нещо подобно. Хващам ръката му и я стискам лекичко. Знаех, че ме лъжиш, Джулиан. Днес очите му са ярко сини, с цвета на лятото. Понякога изглеждат буреносни, като океана рано сутрин, преди да се развидели. Друг път са светли като ново небе. Знам всичките им нюанси. Той минава с пръст по овала на лицето ми. Лена. И ме гледа толкова настоятелно, че ми става неудобно. Какво? Налагам си безгрижен вид аз. Нищо, отвръща Джулиан и хваща и другата ми ръка. Нищо лошо. Просто. Искам да ти кажа нещо. Не дай, моля го, но думите се изгубват в истеричния изблик на неконтролируем смях, като онези изблици, които някога получавах преди всеки тест по математика. Забелязвам кална следа по бузата му и започвам да се кискам още повече. Какво? Ядосва се той. Веднъж, щом съм започнала, не мога да спра да се смея. Кал, хълцам и протягам ръка към бузата му. Цялата е в кал. Лена, повтаря Джулиан с такова напрежение в гласа, че аз най-после млъквам. Опитвам се да ти кажа нещо важно. За миг оставаме в мълчание, загледани един в друг. Гората замлъква. Дърветата също притаяват дъх. Оглеждам се в очите му и се виждам като сянка, като форма без съдържание. Какво виждат тези очи, когато ме гледат? Джулиан си поема въздух. После изрича на един дъх. Обичам те. Не го казвай,
прошепвам едновременно с него. Отново настъпва тишина. Джулиан ме поглежда изненадано. Какво каза? Пита накрая. Искам да си взема думите назад. Искам да му кажа, аз те обичам. Но думите са заключени вътре в сърцето ми с 100 ключа. Аз искам да знаеш, че държа на теб, както на никой друг, обяснявам и протягам ръка към него, но той се отдръпва. Не дай, казва и отмества поглед от мен. Тишината се настанява задълго между нас и с всяка минута става по-плътна, по-тежка. Въздухът се насища с черни като въглен петна, които започват бавно да се сливат. Заради него е, нали? Казва най-после Джулиан и намира отново очите ми. Заради Алекс. Не си спомням до сега да е произнасял името му. Не, не е заради него, отвръщам прекалено бързо и прекалено настоятелно. Между нас вече няма нищо. Той поклаща глава. Виждам, че не ми вярва. Моля те. Отново посягам към него и този път Джулиан ме оставя да го помилвам, да се повдигна на пръсти и да го целуна по бузата. Не се отдръпва, но не отвръща на целувката ми. Дай ми малко време. Най-после той се предава. Хващам ръцете му и ги поставям на раменете си. Джулиан ме целува по носа, тръгва нагоре към челото, после допира устни до ухото ми. Нямах представа, че ще стане така, прошепва той. Замълчава за миг, после добавя, страх ме е, Лена. Усещам сърцето му да бие под слоевете дрехи. Не знам какво има предвид с това, пустоща, бягството, близостта с мен или самата любов, но не питам нищо, притискам го до себе си и облягам глава на гърдите му. Знам, казвам тихо. Мен също ме е страх. В този момент гласът на Рейвън долита до нас. Вечерята е готова. Лапаш или лягаш гладен? Викат и подплашва ято птици и те хвръкват в купон към небето. Вятърът раздвижва гората и тя оживява отново, шепотът на клоните, скърцането на стволовете и въздишките на вятъра се сливат в един постоянен, наситен с енергия звук. Да вървим, казвам и повеждам Джулиан към къщата на мъртвите. Хана, експлозии разтърсват небето. Първо една, после още една, след това с десетки, като изстрели от картечница, дим, огън и цветни фойерверки, полетели към сиво-синьото вечерно небе. Всички аплодират цветната феерия над терасата. Ушите ми звънват и ноздрите ми пламват от лютивия дим, но аз също ръкопляскам. Фред е обявен официално за кмет на Портланд. Хана. Извиква той и тръгва към мен, а фотоапаратите щракат и святкат като луди. По време на фойерверките всички се стълпиха по балконите на Харбър Голф и Кънтри клуба и ние бяхме разделени. Той достига до мен и ми подава ръка. Поздравления, усмихвам се аз. Фотоапаратите продължават да работят, штрак, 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 още една миниатюрна серия от фойерверки. Много се радвам за теб. Имаш предвид за нас, поправяме той. Старателно сресаната му и намазана с гел коса се е разрошила по време на церемонията и един непослушен кичур е паднал на челото, закривайки дясното око. Доволна съм. Това е моят живот и мястото ми е тук, до Фред Хартгроув. Косата ти, навеждам се към ухото му аз. Той вдига ръка, прибира механично кичура на определеното му място и ми кима. Благодаря. В същия момент една смътно позната жена, репортер от Портланд Дейли, застава до рамото на Фред. Кмете Хартгроув, обръща се към него тя и аз потръпвам от удоволствие при новата му титла. Цяла вечер се опитвам да се добера до вас. Имате ли минутка? Тя не изчаква отговора му, хваща го под ръка и го повежда в страни от тълпата. Той се обръща към мен и изговаря само с устни, съжалявам. Махам с ръка, за да му покажа, че разбирам. Фойерверките са приключили и хората се връщат в балната зала, където празненството продължава. Всички се смеят и говорят възбудено. Вечерта е прекрасна, носи в себе си обещания и надежда. В своята реч Фред обеща да възстанови реда и стабилността в нашия град и да го прочисти от наместилите се между нас симпатизанти и членове на съпротивата, които като термити разяждат бавно основите на нашето общество и разрушават нашите ценности. Стига вече, бяха заключителните му думи и всички го аплодираха. Сега бъдещето изглежда така, щастливи двойки, ярки светлини, хубава музика, красиви дрехи и приятни разговори. Уилоу Маркс и Грейс, разпадащите се къщи в Диринг Хайландс и чувството за вина, принудило ме да изляза миналата вечер и да се кача на колелото, всичко това изглежда просто лош сън. Спомням си колко тъжно ме гледаше Уилоу, докато казваше, хванаха и теб. Всичко утихва.
Последните тънки като косъмчета струйки на дима се разсейват във въздуха. Зелените хълмове на голф игрището потъват в лилавите сенки. Все още на терасата, оглеждам градския площад и вътрешно се изпълвам с радост от видяното, от старателно окосената и добре поддържана трева, от ясните очертания на улиците и сградите, от неизменния ред, по който денят отстъпва мястото си на нощта, за да го заеме отново на следващия ден, от предвидимото бъдеще и живота без болка. Тълпата около мен редява и аз съглеждам едно момче, което ми се усмихва от другия край на терасата. Струва ми се познато, въпреки че в момента не мога да се сетя откъде. Но когато тръгва към мен, в ума ми просветва. Стив Хилт. Не мога да повярвам. Хана Тейт, извиква възторжено Стив. Предполагам, че не е редно да те наричам Хартгроув за сега, нали? Стивен. Миналото лято го наричах Стив. Сега това ми се вижда неприлично. Той се е променил. Може би за това не можах да го позная веднага. Когато се навежда към подноса на сервитьорката, за да остави празната си чаша, виждам белега на процедурата. Но промяната е по-дълбока. Той е напълнял. Коремът му издува закопчаната догоре риза като балон, линията на брадичката се губи в гушата му. Косата му е сресана надолу и покрива челото, както я носи татко, но не може да скрие олисялото теме. Опитвам се да си спомня как изглеждаше, когато го видях последния път. Мисля, че беше в нощта на нападението в Хайландс. Отидох на онзи купон, защото се надявах да го срещна. Помня как стоях в онова полутъмно мазе, а подът под краката ми пулсираше в ритъма на музиката, подта се смесваше с влагата и се стичаше по стените, миришеше на алкохол, на плажно масло и на притиснати плътно едно до друго тела. Той дойде при мен, тогава беше слаб, направо мършав, висок и с готин слънчев загар, и аз му позволих да ме докосне, да погали кожата ми под блузата. После се наведе, долепи устни до моите и ги разтвори с език. Мислех си, че съм влюбена в него. Мислех, че и той е влюбен в мен. Докато се целувахме, се разнесе първият писък. Веднага след това се чуха пушките. И кучетата. Изглеждаш много добре, казва Стивен. Дори и гласът му е различен сега. Няма как да не го сравня отново с татковия, нисък, излизащ сякаш от корема, глас на възрастен човек. Ти също, излъгвам бързо. Той се потупва по главата и ми хвърля поглед, който означава едновременно благодаря ти и знам. Неволно се отдръпвам назад. Не мога да повярвам, че миналото лято се целувахме. Не мога да повярвам, че рискувах всичко, заразата, инфекцията, заради този човек. Но тогава той беше различен. Стив слага ръце в джобовете и се поклаща на пети. Е, кога ще бъде щастливото събитие? Разбрах, че е следващата събота, нали? Следващия петък. Прочиствам гърло и питам, ами ти? Разбрах, че веднага са ти намерили партньорка. Миналото лято изобщо не би ми хрумнало да питам за това. Да, разбира се. Силия Брикс. Познаваш ли Силия? Учи последна година в университета, затова изчакваме. Не можем да се оженим, докато не завърши. Познавам Силия Брикс. Тя отиде да учи в New Friends Academy, училище конкурент на Света Ана. Има извит като кука, носи висок дрънчащ смях. Като го чуеш, веднага започваш да се притесняваш, че гърлото е сериозно възпалено. Сякаш прочел мислите ми, Стивен добавя. Може да не е най-красивата на света, но е прилична. Баща е шеф на регулаторния орган, така че ще сме добре. Той ни осигури покана за тържеството, засмива се Стивен. Което не е никак лошо, трябва да призная. Въпреки че сме единствените останали на балкона, изведнъж получавам пристъп на клаустрофобия. Извинявай, казвам и си налагам да го погледна. Трябва да се връщам вътре. Но ми беше приятно да те видя отново. Удоволствието е мое, казва той и ми намига приятелски. Забавлявай се. Успявам да кимна. Минавам през френския прозорец и закачам края на роклята си в една цепнатина на прага, но не спирам, дърпам силно и чувам плата да се къса. Без да поглеждам надолу, продължавам между гостите, най-богатите и най-важните членове на портландското общество, на парфюмирани, напудрени и облечени по последна мода. Проправяйки си път, дочувам части от разговори, звуци и движения. Знаете ли, че кметът Хартгроув има връзки в свободна от Делириум Америка? Но не го показва публично. Не още. Нямам представа защо срещата с Стивен Хилт ме разстрои толкова много.
Някой поставя чаша шампанско в ръката ми и без да мисля, я изпивам на един дъх. Мехурчетата дразнят гърлото ми, трябва да сложа ръце на устата си, за да спра кихавицата. Отдавна не съм пила алкохол. Хората обикалят залата, поклащат се около музикантите в ритъма на степа и валса, заели подходящата стойка с изпъчени гърди, пристъпват грациозно и решително, правят фигури, после се връщат в начално положение и оглеждат с любопитство останалите. Две дами, и двете високи, с царствена осанка и поглед на хищни птици, ме оглеждат, докато минавам покрай тях. Много хубаво момиче. Изглежда и здраво. Не знам. Дочух, че точките й са нагласени. Мисля, че щеше да е по-добре за Хартгроув, ако... Жените се отдалечават и аз изгубвам гласовете им сред всеобщата врява. Други разговори заглушават техните. За колко деца са предвидени? Не знам, но като я гледам, мисля, че ще се справи и с десетина. Кръвта се качва в лицето ми. Става дума за мен. Говорят за мен. Оглеждам се за мама, татко или госпожа Хартгроув, но не виждам никого. Не виждам и Фред, и за миг се поддавам на паниката, аз съм сама в стая с непознати. Изведнъж ме застига друга мисъл. Вече нямам приятели. Защото се предполага, че ще се сприятеля с приятелите на Фред, хора от нашата класа, с нашето положение и сходни интереси. Хора като тези тук. Вдишвам дълбоко и се опитвам да се успокоя. Не трябва да се чувствам така. Трябва да съм храбра, уверена и безгрижна. Имало някакви проблеми с нея миналата година, преди да я излекуват. Започнала да проявява симптоми. Толкова много момичета ги проявяват. Ето защо е толкова важно кметът Хартгроув да се договори с Свободна от Делириум Америка. Нацапат лигащите, да бъдат подложени на процедурата. Така мисля аз. Моля те, Марк, говори по-тихо. Най-сетне зървам Фред. Той е в другия край на залата, заобиколен от група хора. От двете му страни има репортери. Опитвам се да си пробия път към него, но тълпата, нараснала двойно с напредването на вечерта, блокира пътя ми. Някой ме удря с лакът и аз отхвърчам към жена с голяма чаша червено вино в ръка. Извинете, измърморвам, докато отминавам. Чувам ахкане и нервен коментар, но аз съм съсредоточила цялото си внимание да премина през тълпата и не обръщам внимание на врявата след себе си. Мама ме пресреща и ме хваща здраво за лакътя. Какво е станало с роклята ти? Изсъсква в ухото ми. Поглеждам надолу и виждам на гърдите си голямо червено петно. Изведнъж ми става смешно. Изглежда така, сякаш са стреляли по мен. Слава Богу, успявам да потисна ненавременния смях, издърпвам ръката си и обяснявам. Една жена разля чашата си върху мен. Тъкмо отивах до банята. Казвам го и веднага ми олеква. В туалетната ще мога да се освежа, да дойда на себе си. Ами побързай тогава, подканя ме мама и поклаща глава, сякаш вината е моя. Фред ще вдига тост всеки момент. Ще побързам, отвръщам и продължавам напред. В коридора е доста по-хладно. Тръгвам към туалетната, отправила поглед право напред, за да избегна контакта с очи с излезлите на хлад гости. Стъпките ми потъват в дебелия килим. Един мъж говори високо по мобилния си телефон, явно иска да привлече вниманието на другите с модерния си апарат. Тук всички имат такива джаджи. Въздухът ухае на рози и на скъпи пури. Стигам до туалетната, хващам бравата и спирам за момент. Отвътре се дочуват тихи гласове, после невъздържан смях. Една жена казва по-високо. От нея ще стане добра съпруга. Това е добре, като се има предвид какво стана с Каси. С коя? С Каси О'Донел. Първия му избор. Не я ли помниш? Оставам с ръка на бравата. Каси О'Донел. Първата съпруга на Фред. Никой не ми е казвал нищо за нея. Притаявам дъх и се моля вътре да продължат разговора. Разбира се, че я помня. Кога беше това? Преди 2 години? Не, 3. Намесва се трети глас. Знаете ли, сестра ми учеше с нея в гимназията. Тогава тя използваше средното си име. Мелания. Тъпо име, нали? Сестра ми твърди, че била абсолютна кучка. Но накрая си получи своето. Божията мелница мели бавно, но сигурно. Стъпките се приближават към мен. Отстъпвам назад, но не достатъчно бързо. Вратата се отваря. Една жена застава на прага. Сигурно е по-голяма от мен с не повече от няколко години, а вече е в напреднала бременност. Когато ме вижда, се стъписва и се връща назад, за да ми направи път. Влизахте ли?
Питаме учтиво, без да показва признаци на неудобство, въпреки че не може да не се тревожи, че може да съм чула разговора им. Очите й продължават да ме оглеждат най-безцеремонно и спират на петното на роклята ми. На огледалото зад нея са се подредили другите две жени и ме наблюдават със същото любопитство. Не, казвам, обръщам се и продължавам надолу по коридора. Сигурна съм, че трите се споглеждат и тайничко ми се присмиват. Завивам и тръгвам сляпо по друг коридор. Този е по-хладен и по-тих от предишния. Не биваше да пие онова шампанско. То ми замая главата. Подпирам ръка на стената и продължавам напред. Никога не съм се замислила за Каси О'Донел, първото избрано за Фред момиче. Знам само, че са били женени повече от 7 години. Трябва да се е случило нещо ужасно, защото хората отдавна не се развеждат. Няма нужда от това. А и на практика разводите са незаконни. Навярно не е можела да има деца. Ако е била биологически дефектна, това е основателна причина за развод. Припомням си думите на Фред. Изплаших се, че вземам повредена стока. В коридора е прекалено студено и аз потръпвам. Виждам знак, който ме упътва към втора туалетна. Трябва да сляза по следващите застлани с килим стълби. Тук е съвсем тихо, като изключим ниския шум от работещото електричество. Хващам се здраво за парапета, за да се задържа на високите токове, и поемам надолу. Спирам на последното стъпало. На този етаж подът не е застлан с килим и по-голямата част от пространството тъне в мрак. Била съм в Харбър Клъб само два пъти, и двата пъти с Фред и майка му. Нашите не са негови членове, но татко мисли да се присъедини към Зепси. Фред казва, че половината бизнес в страната се върти в подобни клубове и че не случайно консорциумът е обявил голфа за национален спорт. Това положение не се променя вече 30 години. При една перфектна игра на голф няма нито едно случайно движение. Редът, формата и ефективността са запазената и марка. Научих това от Фред. Минавам през няколко широки коридора и най-после съзирам голямото кафене на клуба, където веднъж вечеряхме с Фред. Намирам дамската туалетна, боядисано в розово помещение, напомнящо на гигантски напарфюмиран игленик, и влизам. Вдигам си косата и си избърсвам лицето с хартиени кърпи. Нищо не мога да направя за петното на роклята, затова свалям шарфа от кръста, намятам го на раменете и го завързвам хлабаво между гърдите си. Не е най-страхотната идея на света, но поне изглеждам прилично. Възвърнала поне частично контрола си, осъзнавам, че мога да стигна по-лесно до балната зала, ако завия не надясно, а наляво и оттам се кача на асансьора. Тръгвам по коридора и чувам тих разговор и пръщене на телевизор. Няколко сервитьори с разхлабени или свалени вратовръзки, разкопчани от претризи и захвърлени по металния плот през тилки са се събрали около малък телевизор. Един от тях е качил крака на блестящия от чистота плот и ги поклаща леко. Увеличи го, казва една от работничките в кухнята. Той изсумтява, навежда се напред, сваля краката си от масата и натиска копчето за звука. После се обляга отново назад и ми дава възможност да видя какво предават по телевизията. Разлюляна зелена растителност, от която се издигат тънки струйки дим. Потръпвам, сякаш през мен преминава електричество и неволно стягам мускули. Пустоща. Трябва да е тя. Говорителката казва. В усилията си да унищожат и последните останки от болестта, регулаторите и правителствените военни части проникват в пустоща. На екрана войници, облечени в камуфлажни дрехи, шарят измежду щатските пътища, махат с ръка и се усмихват на камерата. Консорциумът се събира, за да обсъди бъдещето на тези области, а президентът направи извънредно изявление в пресата, в което се закле, че няма да се успокои, докато не освободи държавата от шепата останали невалидни и недивиди наказани или излекувани. На екрана се появява президентът Собел в традиционната си не особено привлекателна поза, застанал като изтукан на ръба на подиума, сякаш всеки момент ще се изтърколи върху главите на журналистите. Операцията ще изисква много време и средства. И още храброст и търпение. Но ние ще победим в тази война. И нов кадър, парченце от пъзел в зелено и сиво, дим и зеленина, и тънки огнени езици. После нов кадър, още трева и храсти, малка рекичка се вие между борови дървета и върби. Следващият кадър ни показва място, където дърветата са изгорели чак до червеникавата земя. Виждате картини от цялата страна с местата, където нашите войски издирват последните свърталища на болестта. За първи път ми минава през ума, че Лена може вече да е мъртва.
Защо не съм се замислила досега за това? Гледам издигащия се над гората дим и си представям как заедно с него към небето отлитат и малки парченца от бившата ми приятелка, ногти, коса, мигли и всичко става на прах. Загаси го, казвам, без да се усетя. Всички сервитьори, четирима на брой, се обръщат към мен. Веднага стават от столовете, затягат вратовръзките и загащват белите си ризи в черните панталони с високи колани. Какво можем да направим за вас, госпожице? Пита любезно един от тях, по-възрастен от останалите. Другият до него се протяга и изключва телевизора. Настъпилата тишина е неочаквана и за мен, и за тях. Не, аз. Поклащам глава, просто се опитвах да намеря пътя до залата. Възрастният сервитьор примигва. Лицето му е безизразно, крие успешно всички негови мисли и емоции. Той излиза в коридора и ми сочи към асансьора, който се оказва на не повече от 10 крачки. Трябва да изкачите един етаж, госпожице. Залата е в дъното на коридора. Вероятно си мисли каква идиотка съм, но продължава да се усмихва мило. Искате ли да ви придружа? Не, благодаря, отвръщам бързо. Ще се оправя и сама. И тръгвам по коридора, едва се сдържам да не затичам. Очите на сервитьора пронизват гърба ми. Асансьорът идва бързо и аз си отдъхвам облегчено, докато вратите се затварят зад мен. Допирам чело стената на кабинката, усещам хладната й повърхност и въздишам дълбоко. Божичко, какво ми има? Асансьорът спира, вратите се отварят и шумът от гласовете прекъсва несвързаните ми мисли. Разнасят се бурни аплодисменти. Още един завой и аз влизам под ярките светлини на балната зала точно в мига, когато хиляди хора скандират. За бъдещата ви съпруга. Фред е на сцената, вдига чаша с шампанско с цвета на течно злато. Хиляди лица се обръщат към мен, едри, подпухнали, като пълни луни. Чаши, хора, шампанско, всичко плува пред очите ми. Вдигам ръка. Махам. Усмихвам се. Всички ръкопляскат. След тържеството се качваме с Фред в колата, за да ме откара у дома. Той мълчи. Настояваше да остане насаме с мен, затова изпрати майка си и нашите преди нас с друг шофьор. Предположих, че иска да ми каже нещо, но до този момент не е обелил и дума. Ръцете му са скръстени в скута, брадичката е прибрана плътно до гърдите. Изглежда, сякаш е заспал, но аз познавам тази поза. Наследил я е от баща си. Тя означава, че обмисля нещо. Мисля, че вечерта премина много добре, казвам, когато тишината става нетърпима. Ме, измънква Фред и разтърква очите си. Уморен ли си? Накланям се към него аз. Добре съм. Той вдига брадичка. После рязко се навежда напред и почуква по стъклото, което ни отделя от шофьора. Спри за малко, Том. Том спира незабавно и изключва двигателя. Тъмно е и не мога да видя къде точно се намираме. От двете страни на пътя се издигат черни стени от дървета, фаровете угасват и става още по-тъмно. Единствената светлина идва от самотна улична лампа на 150 метра от нас. Защо? Започвам несигурно, но Фред се обръща към мен и ме прекъсва. Помниш ли, когато ти обяснявах правилата на голфа? Стряскам се от напрежението в гласа му и от несвързания с ситуацията въпрос и успявам единствено да кимна. Тогава ти наблегнах колко важна роля играе кадито в тази игра. Той е винаги на крачка зад теб, невидим съюзник, тайното ти оръжие. Без добър помощник, без кади, дори и най-добрият играч може да затъне. Ясно. Колата ми се струва прекалено тясна и вътре е ужасно горещо. Дъхът на Фред мирише на кисело, на алкохол. Протягам ръка да отворя прозореца, но напразно. Двигателят е спрян. Прозорците са заключени. Фред прокарва нервно ръка по косата си. Виж, опитвам се да ти обясня, че за мен ти си моето кади. Разбираш ли? Очаквам от теб. Трябва да съм сигурен, че ти си напълно до мен. Аз съм, казвам, прочиствам гърлото си и повтарям. Аз съм до теб напълно. Сигурна ли си? Той се навежда още няколко сантиметра към мен и слага ръка на коляното ми. Ще ме подкрепяш ли винаги, независимо от обстоятелствата? Да. Изведнъж усещам вълна на несигурност, а под нея и прилив на страх. Никога не съм виждала Фред толкова напрегнат. Ръката му стиска бедрото ми толкова силно, че ме хваща страх да не ми остави белег. Нали за това са съпругите? Фред се взира в мен известно време. После изведнъж ме пуска.
Добре, казва и почуква отново по стъклото, което е сигнал за Том да запали отново автомобила и да подкара. Фред се обляга назад, сякаш нищо не се е случило. Радвам се, че се разбираме. Каси никога не можа да разбере. Не ме слушаше. Това бе основната част от проблема. Колата завива и излиза на пътя. Сърцето ми забързва ритъма си. Каси ли? Касандра. Първата ми съпруга, усмихва се кисело Фред. Не разбирам. Той замълчава за момент. После казва с видимо нежелание. Знаеш ли какъв беше проблемът на баща ми? Подозирам, че не очаква отговор, но въпреки това поклащам глава. Той вярваше в хората. Вярваше, че ако покажеш на човек правилния път, здравословния път, изпълнен с ред и лишен от мъка, той ще направи своя избор и ще тръгне по него. Ще се подчини. Какъв наивник беше този човек? Фред отново се обръща към мен. Лицето му тъне в мрак. Не разбираше, че хората са глупави и упорити. Ирационални. И деструктивни. Това е, нали? Това е причината за лечението. Хората да не могат да съсипват собствения си живот. Да нямат възможност да го направят. Разбираш ли? Замислям се за Лена и за онези кадри на горящата пустош. Питам се какво би направила сега, ако бе останала тук. Сигурно щеше да си хърка в чистото легло, а на сутринта щеше да стане с слънцето и да посрещне новия ден. Фред се обръща към прозореца. В гласа му се появява стоманена нотка. Бяхме небрежни. Дадохме им прекалено много свободи, допуснахме прекалено много случаи на публично недоволство. Това трябва да спре. Аз няма да го позволя нито минута повече. Няма да гледам с скръстени ръце как моята страна и моят град са превземани отвътре. Това трябва да приключи веднъж завинаги. Между нас има поне 30 см разстояние, но аз се разтрепервам от страх. Изплашена съм толкова, колкото и преди, когато ме стисна за кръка. Никога не съм го виждала така твърд и толкова чужд. Какво мислиш да правиш? Питам прегръкнало. Трябва ни система, казва той. Ще възнаградим хората, които следват правилата. Ще работим по принципа за обучение на кучета. В ума ми изникват думите на онази жена на тържеството, изглежда, може да се справи поне с десетина. И ще наказваме хората, които не се приспособяват. Не физически, разбира се. Това е цивилизована страна. Планирам да предложа Дъглас Финч за министър на енергетиката. Министър на енергетиката ли? Зяпвам срещу него. Никога не съм чувала такова министерство. Стигаме до светофар, един от малкото, които все още работят в града, Фред посочва навън без определена посока. Енергията не е безплатна. Тя трябва да се заслужи. Електричество, светлина, топлина, това ще се раздава само на заслужили хора. В първия момент не мога да измисля никакъв отговор. Пускането и спирането на тока винаги са се редували през определени интервали и пускането става предимно през нощта, затова в победните квартали, особено сега, семействата се отказват масово от перални и съдомиялни машини. Излиза им прекалено скъпо да ги държат като паметници в домовете си. Но всеки има право на електричество и винаги е било така. Как така? Сещам се да попитам най-накрая. Фред приема въпроса ми буквално. Всъщност е много просто. Мрежата си е на място и в днешно време цялата работа е компютризирана. Въпросът опира до следене на информация и натискане на няколко копчета. Едно штракване и пускаш тока. Още едно и го спираш, Финч ще има грижата за всичко. Ще преглеждаме системата на 6 месеца, например. Трябва да сме честни с хората. Както казах, живеем в цивилизована страна. Ще има недоволство, предупреждавам аз. Фред свива рамене. Предвидил съм протести в началото. Точно за това е толкова важно да си думен. Но имаме ли зад гърба си точните хора, важните хора, всички ще се наредят след тях. Няма начин. Той взема ръката ми в своята и я стиска лекичко. Трябва да се научат, че бунтовете и демонстрациите само влошават нещата. Политиката ни трябва да е безкомпромисна. Завива ми се свят. Без електричество означава без хладилник, без готварска печка, без фурна. А как ще се отопляват? Питам объркано. Фред се изсмива кратко, снисходително, сякаш съм малко кученце, което се учи на циркови номера. Лятото вече чука на вратите, казва той. Не мисля, че отоплението е такъв проблем. Но какво ще стане, когато застудее? Продължавам аз.
В Мейн зимата често започва през септември и свършва около май. Миналата зима имахме над метър сняг. Замислям се за мършавата грей с кокалестите лопатки, като зачатъци на пилешки крилца и острите лакти. Какво ще правят те тогава? Предполагам, че ще осъзнаят една истина. Свободата не топли, отвръща той и аз долавям усмивката в думите му. Фред се навежда напред и отново почуква по прозореца на преградата. Какво ще кажеш да пуснем малко музика? На мен ми се слуша. Да пуснем нещо весело, а? Лена, нощта идва бързо, а с нея и студът. Изгубихме се. Търсим следи от стари магистрали, надявайки се някоя от тях да ни отведе до Уотербъри. Пайк е убеден, че сме отишли далече на север. Рейвън смята, че сме слезли на юг. Вървим почти насляпо, използваме компаси на бързо нарисувани карти, предавани от ръка на ръка между пътуващи търговци и групи от невалидни, допълвани и доуточнявани с времето, с отбелязвани на посоки обекти, реки, стари пътища и ферми, бомбардирани по време на прочистването, с приблизителни граници на големи затворени градове, за да знаем къде са и да можем да ги заобикаляме, с клисури и невъзможни за преминаване места. Посоката, както и времето, е общо понятие, без граници, без препятствия. Картографирането е безкраен процес на интерпретации и разчитане на интерпретациите, на отиване, на връщане и доуточняване на отбелязаното. Изведнъж всички спираме, защото чуваме Рейвън и Пайк да се карат отпред. Раменете ме болят от тежката раница. Свалям я и сядам върху нея, вадя водата от закачената на колана ми бутилка и отпивам жадно. Джулиан е зад Рейвън, върви с завързано през кръста яке. Лицето му е зачервено, а косата изглежда тъмна от пота. Виждам го да се надига над рамото на Рейвън и да поглежда към картата в ръцете на Пайк. Не мога да не забележа, че е отслабнал още повече. Алекс е в края на групата, седнал е на раницата си като мен. Корал е направила същото, седи толкова близо до него, че коленете им се допират. За краткото време от няколко дни двамата станаха почти неразделни. Не искам да го гледам, но не мога да отместя погледа си от него. Не разбирам какво толкова има да обсъжда с Корал. Двамата говорят непрекъснато, докато вървят и докато почиват, говорят и по време на обяд и вечеря, седнали в някой ъгъл плътно един до друг. В същото време той почти не говори с останалите, а след срещата ни с мечката не е разменил нито една дума с мен. Сигурно Корал го пита нещо, защото го виждам да клати глава. И неочаквано, макар и само за миг, двамата ме поглеждат. Бузите ми пламват и аз бързам да се обърна настрани. Говорят за мен. Сигурна съм. Какво ли го пита тя? Познаваш ли това момиче? Непрекъснато ни зяпа. Мислиш ли, че Лена е хубава? Стискам юмруци и не ги отпускам, докато не усещам, че ноктите ми се забиват в дланите. Поемам си дълбоко въздух и се опитвам да прогоня мисълта. Алекс не ме интересува, нито ме интересува какво мисли. Пайк се намесва. Казвам ти, трябва да тръгнем на изток, към старата църква. Отбелязана е на картата. Това не е църква, сопва се Рейвън и дърпа картата от ръцете му. Това е дървото, по край което минахме преди малко. Онова, разцепеното от мълния. Следователно трябва да продължим на север. Казвам ти, тук има кръст. Защо не изпратим съгледвачи? Прекъсва ги Джулиан. Те замлъкват и се обръщат към него. Рейвън се намръщва, а Пайк впива очи в Джулиан с открита враждебност. Коремът ми се стяга и започвам да го моля на ум. Не се намесвай. Не прави глупости. Но Джулиан продължава кротко. В група се движим по-бавно и ще изгубим много време и сили, ако тръгнем в грешната посока. За миг виждам как на повърхността излиза стария Джулиан, онзи от конференциите, митингите и плакатите, лидерът на младежкото крило на Свободна от Делириум Америка, самоуверен и спокоен. Предлагам двама души да тръгнат на север. Защо на север? Избухва нервно Пайк. Джулиан не се замисля. Или на юг, няма значение. Да повървят половин ден и да потърсят магистрала. Ако не открият нищо, тръгваме в другата посока. Най-малкото ще проучим терена. Ще се ориентираме. Ние ли? Готов съм да тръгна, поглежда я Джулиан. Опасно е, скачам на крака, изплашена за него. Знаем, че навсякъде снуват лешояди, а може да има и регулатори. Трябва да сме заедно. Иначе ще станем лесна плячка. Тя е права, обръща се към него Рейвън. Опасно е. И преди съм срещал лешояди, възразява Джулиан.
и за малко не умря, провиквам се към него. Но все пак не умрях, усмихва се той. Ще отида с него, казва так, плюе гъста каша от тютюн на земята и избърсва уст ми с ръкав. Извъртам се и се втренчвам в него, но той не ми обръща внимание. Не е тайна, че так не искаше да спасим Джулиан, още по-малко да го вземем с нас. И съм сигурна, че и до сега го смята за грешка. Знаеш ли как да стреляш с пушка? Не, намесвам се аз. Не знае. Всички погледи се насочват към мен, но изобщо не ме интересува. Не знам какво се опитва да докаже Джулиан, но не ми харесва. Знам, лъже той. Добре тогава, кима так, вади нова щипка тютюн от торбичката около врата си и я пъхва в устата. Изчакай да разопаковам част от багажа. Ще тръгнем след половин час. Добре, вдига ръце Рейвън в знак на примирение. Останалите, ще направим лагера си тук. Всички се спускат като един, започват да разопаковат и да вадят нещата от торбите, трупат ги на земята, изтърсват ги, както животното отърсва козината си. Грабвам ръката на Джулиан и го повличам далече от другите. Какво беше това? Едва се сдържам да не се развикам. Виждам, че Алекс гледа към нас. Явно се забавлява. Ако имах нещо под ръка, щях да го метна по него. Завъртам Джулиан така, че да закрие Алекс от погледа ми. Кое? Пита той, издърква ръката си и пъхва и двете в джобовете си. Не се прави на интересен, изскърцвам с зъби аз. Не трябваше да се предлагаш за тази работа. Това не е шега, Джулиан. Ние сме на бойното поле. Аз също не се шегувам. Спокойствието му ме владява. Знам по-добре от всеки на какво са способни от другата страна. Забрави ли? Прехапвам устни и свеждам поглед. Той има право. Ако някой познава тактиката на зомбитата, това несъмнено е Джулиан Файнман. Но ти все още не познаваш пустоща, опитвам пак. Ако те нападнат. Ако се случи нещо и въпросът е кой да бъде спасен, ти или групата, так ще те изостави като нищо. Няма да застраши нас. Лена. Джулиан слага ръце на раменете ми и ме принуждава да го погледна. Нищо няма да се случи, ясно? Няма откъде да знаеш, настоявам аз. Знам, че прекалявам, но не мога да мълча. Изведнъж ми се доплаква. Чувам в себе си мекия му глас, когато ми каза обичам те, усещам как гръдният му кош се издува и спада, докосвайки гърдите ми, докато спим. Обичам те, Джулиан. Но думите не стигат до езика ми. Другите не ми вярват, казва тихо той. Отварям уста да възразя, но Джулиан не ми дава възможност. Не се опитвай да отричаш. Знаеш, че е така. Преглъщам протеста си. Вместо това питам. Е, и какво? Искаш да се докажеш, така ли? Той въздъхва и разтърква очите си. Искам да намеря своето място сред вас, Лена. Искам да съм един от вас. И разбирам, че трябва да го заслужа. Не става дума за доказване. Но ти сама каза, че сме във война. Не искам да стоя настрана. Той се навежда и ме целува по челото. Преди да ме докосне, се поколебава за момент, сякаш все още му трябва време да се отърси от стария страх от зараза, от вътрешната си съпротива за близост. Защо се разстройваш толкова? Нищо няма да ми се случи. Защото ме е страх, искам да му кажа. Имам лошо предчувствие. Защото те обичам и не искам да ти се случи нещо. Но думите отново не излизат, сякаш заровени като в каменелости дълбоко под натрупаните от минали животи страхове, под слоеве от пръст и прах. Ще се върнем след няколко часа, уверяваме Джулиан и леко гали брадичката ми. Сама ще видиш. Но те не се връщат за вечеря, не се връщат и когато гасим огъня за през нощта. Не е добре, че го гасим, не само защото ще ни е студено, докато спим, но и защото так и Джулиан ще ни открият по-трудно без светлината му, но Рейвън е непреклонна. Предлагам да остана на пост и да ги чакам. Прекалено много се тревожа, за да заспя. Рейвън ми дава още едно яке от багажа. Все още нощем е много студено. На стотина крачки от лагера започва лек наклон, на най-високата му точка има стара бетонна стена, нашарена с призрачни останки от графити, която ме предпазва от вятъра. Свивам се, опирам гръб в бетона и прегръщам чашата с топла вода, която Рейвън кипна за мен, за да си топля пръстите. Ръкавиците ми изчезнаха, или бяха откраднати, някъде след Нью-Йорк и сега трябва да се оправям без тях. Луната целува набързо стък мен и е лагер с притихналите, изгърбили се като камили палатки.
В далечината една водна кула, напълно запазена, се издига над дърветата като огромно стоманено насекомо, кацнало на дългите си тънки крака. Небето е ясно, безоблачно, мракът е наситен с хиляди и хиляди звезди. Някъде из гората се обажда бухал и глухият жален звук огласи нощта. От това късо разстояние лагерът изглежда спокоен, обвит бяла мъглица, заобиколен от руините на стари къщи, паднали на земята покриви, преобърнати пейки и люлки, чието пластмасови седалки все още стърчат над тревата. Минават 2 часа и аз започвам да се прозявам толкова широко, че ме заболява ченето. Тялото ми натежава, сякаш са ме заровили в мокър пясък. Звездите над мен се сливат в едно, превръщат се в ярък слънчев диск. От него излиза Хана, разпуска косата си и казва: «Беше доста забавно, нали? Никога не съм имала намерение да се лекувам». Очите й гледат в моите. Тя пристъпва към мен и аз виждам, че ще стъпи в капан, опитвам се да я предупредя, но... Штрак! Някаква вейка се счупи. Скачам на крака с сърце в гърлото и бързо се прикривам зад едно дърво. Гората отново утихва, но аз знам, че не си измислям, не съм сънувала онзи звук, беше нечия стъпка. Моля те, дано да е Джулиан, започвам да се моля на ум. Дано да е так. Оглеждам лагера и съзирам една сянка да се движи между палатките. Свалям пушката и я вземам на мушка. Пръстите ми са подути от студа и действат непохватно. Оръжието ми се струва по-тежко от обикновено. Сянката излиза на едно огряно от луната петно и аз си отдъхвам. Това е корал. Кожата е почти бяла на сребристата светлина. Облякла е 2 пъти по-голям от нея пуловер, веднага познавам, че е на Алекс. Изведнъж ми прилошава. Опирам пушката на рамото си, насочвам дулото към нея и мислено си казвам: «Бам!» Но веднага смъквам оръжието, засрамена от себе си. Онези от другата страна май са прави за някои неща. Любовта е форма на притежание. Тя е отрова. Алекс може да не ме обича вече, но аз не мога да понеса мисълта, че е влюбен в друга. Корал изчезва в гората, сигурно по малка нужда. Краката ми се схващат, затова ги размърдвам лекичко. Много съм уморена, не мога повече да стоя будна. Ще сляза и ще събуди Рейвън. Тя ми предложи да ме смени по някое време. Штрак. Още една стъпка върху суха вейка. Този път идва от източната страна на лагера. А Корал тръгна на север. Умората ми минава мигновено и аз заставам на штрек. Този път го виждам. Движи се съвсем бавно, появява се от гъстия шубрак с готова за стрелба пушка. Веднага разбирам, че не е лешоят. Позицията му е перфектна, пушката – нова, а дрехите са съвсем по мярка. Сърцето ми замира. Регулатор. Няма какъв друг да е. Това означава, че в пустошта наистина има пробив. Въпреки всички доказателства, част от мен все още се надява да не е така. В първия миг всичко потъва в тишина, после кръвта нахлува в главата ми, започва да бумти в ушите ми, да пълни съзнанието ми с страховити звуци. Нощта просветлява, изведнъж се насища с писъци и викове, чужди и диви, сякаш гладни хиени подгонват плячката си из гората. Гърлото ми пресъхва. Вдигам пушката с потни и треперещи ръце и се прицелвам в приближаващия се към лагер регулатор. Слагам пръст на спусъка. Паниката стяга гърдите ми. Не знам какво да правя, да стрелям или да изчакам. Никога не съм уцелвала нищо от такова разстояние. Никога не съм стреляла по човек. Нямам представа дали ще мога. Подяволите, подяволите, подяволите. Къде е так? Толкова ми се иска так да е тук. Подяволите. Налагам си спокойствие и се замислям. Какво щеше да направи Рейвън на мое място? Той достига до първите палатки, навежда пушката си и аз махам пръст от спусъка на моята. Може да е просто разузнавач. Ще разучи положението и ще се върне да докладва. Това ще ни даде време да офейкаме от тук и да се подготвим за евентуално нападение. Дай Боже да се измъкнем невредими. В този момент Корал излиза от гората. За част от секундата остава неподвижна и бяла, сякаш осветена от светкавицата на нечий фотоапарат. За част от секундата той също остава на място. После тя ахва, а той насочва оръжието си към нея. Без да мисля или да съм го планирала предварително, отново слагам пръст на спусъка и натискам. Коленете на регулатора се подгъват, той извиква и се свлича на земята. После всичко се обърква. Пушката отскача, отхвърля ме назад и аз залитам. Опитвам се да се задържа на крака, но в същия момент едно откъртило се от бетонната стена парче ме удря в гърба и болката ме пронизва от ребрата до рамото като с нож.
Чуват се още изстрели, един, два, после викове. Хуквам надолу към лагера. За по-малко от минута мястото се променя, превръща се в гъмжило от хора и гласове. Регулаторът лежи с зарито в пръста лице и разперени в страни ръце и крака. Локва кръв се разстила като тъмна сянка около главата му. Дани стои до него с изваден пистолет. Сигурно тя го е застрелила. Виждам Корал да притиска ръце към корема си, втренчена в трупа. В погледа й се чете ужас, но забелязвам изтаено чувство за вина, сякаш тя е извикала регулатора при нас. Но не е ранена, което е облегчение. Инстинктите ми я спасиха и това ме изпълва с гордост. В същия момент обаче си спомням как насочих пушката към нея и се изпотявам от срам. Никога не съм искала да бъда такъв човек, но омразата намери постоянно място в сърцето ми и постепенно издълба черна дупка, в която е толкова лесно да изгубиш себе си. Омразата. Зомбитата ме предупреждаваха и за нея. Пайк, Хантер и Лу заговарят едновременно. Започват да се препират, а останалите се нареждат в полукръг около тях, бледи и изплашени, излезли от земята призраци с очи, които на лунната светлина изглеждат като черни дупки. Само Алекс не е между тях. Виждам го клекнал малко по-встрани да подрежда багажа в раницата си. Добре, казва Рейвън. Говори тихо, но напрежението в гласа и привлича вниманието на всички. Да погледнем фактите. Тук имаме мъртъв регулатор. Някой изхлипва в тъмнината. Какво правим, хора? Избухва гордо. Страхът изкривява лицето му. Веднага трябва да се махнем. Къде? Пронизва го с поглед Рейвън. Не знаем къде са те, не знаем от коя посока е дошъл този при нас. Може да попаднем направо в ръцете им. Ше-ше-ше-те, спира ни Дани. За миг настъпва пълна тишина, чува се само ниският вой на вятъра в гората и викът на бухал. После всички долавяме далечното ехо от гласове. Идва от юг. Казвам ви, да останем и да се бием, настоява Пайк. Това е наша територия. Няма да се бием, ако не се наложи, срязва го Рейвън. Нямаме представа колко са регулаторите и какво оръжие имат. Те са по-добре въоръжени и повече от нас. Писна ми да бягам. Сопвай се, Пайк. Ние не бягаме, отвръща тихо Рейвън. После се обръща към останалите. Ще се разделим. Ще се пръснем наоколо. Ще се покрием. Част от нас ще тръгнат надолу към старото речно корито. Аз ще наблюдавам от хълма. Скали, храсти, използвайте всичко, което може да ви прикрие. Катерете се по дърветата, ако трябва. Само не се показвайте. Тя оглежда всеки от нас поред. Пайк се и на ти, не иска да срещне погледа й. Вземете пушки, ножове, кой каквото има. Но помнете, няма да се бием, освен ако не ни принудят. Не предприемайте нищо, преди да дам сигнал. Никой да не мърда. Никой да не диша, кашля, киха и пърди, ясно? Пайк плюе на земята, но никой не коментира. Добре тогава, отсича Рейвън. Да тръгваме. Групата се разпада бързо и безмълвно. Хората преминават покрай мен и се превръщат в сенки, а сенките се скриват в мрака. Приближавам към Рейвън, която коленичи до мъртвия регулатор и проверява запали, оръжие и всичко, което може да ни влезе в употреба. Рейвън, викам аз. Името й засяда в гърлото ми. Дали? Ще се оправят, прекъсваме, без да поглежда към мен. Знае, че искам да питам за Джулиан и так. Хайде, махай се от тук. Изтичвам към палатките, намирам раницата си до огнището заедно с няколко други, натрупани една върху друга. Мятаме на дясното си рамо до пушката и през рамката и се врязва болезнено в кожата ми. Грабвам още две раници и ги слагам на лявото рамо. Рейвън минава покрай мен и преди да изчезне в нощта, подвиква през рамо. Не се мотай, Лена. Ставам и случайно забелязвам, че са изоставили превързочните материали. Ако се случи нещо, ако се наложи да бягаме и не можем да се върнем повече тук, откъде ще намерим други? Свалям една от раниците и коленича. Регулаторите идват насам, съвсем близо са. Вече различавам отделни гласове и думи. Оглеждам се и чак сега осъзнавам, че лагерът е изчезнал и мястото е съвсем голо. Само аз съм все още тук. Разкопчавам ципа на раницата. Ръцете ми треперят. Издърпвам от нея някакъв пуловер и на негово място набутвам превръзките и няколко туби баци и трацин. Една ръка ме хваща за рамото. Какво правиш, по дяволите? Алекс. Сграбчваме подмишницата и ме изправя на крака. Успявам да затворя ципа на раницата, преди да каже, тръгвай.
Опитвам се да издърпам ръката си от неговата, но той ме държи здраво и почти ме повлича към гората. В главата ми изниква картина от нощта на нападението в Портланд. Тогава Алекс ме влачеше по същия начин през лабиринта от стай. Двамата се скрихме в една барака, седнахме на смърдящия на урина под и той превърза ранения ми крак. Още усещам нежните му ръце по кожата си. Онази вечер Алекс ме целуна за първи път. Бързо прогонвам спомена и се съсредоточавам в настоящето. Спускаме се по стръмен насип към дълбокото, отдавна пресъхнало речно корито и потъваме в легло от гнили листа, над което стърчи издадена напред земя и образува естествена пещера. Алекс навежда главата ми и ме набутва в тясното тъмно пространство. Внимавайте! Това е Пайк. Той също се е скрил тук, зъбите му проблясват в иначе плътния мрак, докато се смества, за да ни направи място. Успявам да седна. Алекс сяда до мен, вдига високо колене и ги опира в гърдите си. Палатките са на не повече от 50 метра от нас нагоре по хълма. Започвам да се моля на ум регулаторите да решат, че сме избягали и че е безсмислено да претърсват района. Чакането е истинска агония. Гласовете от гората отдавна са заглъхнали. Регулаторите сигурно крачат бавно към нас, приближават, оглеждайки всяко храстче. Може би вече са стигнали до лагера и обикалят из палатките, мълчаливи смъртоносни сенки. Скривалището ни се оказва прекалено малко, а тъмнината е непроницаема. Една мисъл идва неканена в главата ми, затворени сме в ковчег. Алекс се размърдва до мен. Ръката му случайно докосва моята и гърлото ми пресъхва на мига. Заслушвам се в дишането му и чувам, че е по-учестено от нормалното. Притихвам на мястото си и оставам така, докато не отдръпва ръката си от моята. Сигурно е било неволно. Отново настъпва мъчителна тишина. Това е тъпо, измърморва Пайк. Ше-ше-ше-те. Засича го Алекс. Седим тук като плъхове в капан. Млъквай, Пайк. И двамата млъкнете. Изсъсквам ядосано. Отново се възцарява тишина. Минават няколко секунди и някой извиква. Алекс стяга мускули. Пайк сваля пушката от рамо и ме избутва с лакът към дъното. Преглъщам вика си на оплаха. Измели са се, достига до нас глас от лагера. Значи са там. И след като са намерили палатките празни, не виждат защо трябва да пазят повече тишина. Опитвам се да разгадая предварителния им план. Явно са мислели да ни обградят и да ни избият, докато спим. Колко ли са на брой? Мамка му. Бяхме прави за онзи изстрел. Бил Едон. Мъртъв ли е? Да. Чува се тъп звук, сякаш някой рита по стената на палатка. Виж само как живеят. Скупчени на едно място, валят се в прахта като животни. Внимавай. Тук бъка от зарази. До тук изброих 6 гласа. Усещаш ли как мирише? Отврат. Дишай през устата. Копелета, просъсква Пайк. Ше-ше-те, казвам механично, въпреки че гневът изгаря и мен, но страхът го потиска. Мразя ги. Мразя всеки един от тях, за това, че се мисли за нещо повече от нас. Въпросът е на къде са се насочили. На където и да е, не са отишли много далеч. Общо 7 гласа. Може би 8. Не съм сигурна. А ние сме над 20 души. Но както каза Рейвън, не се знае с какво оръжие разполагат и дали наблизо не чакат още. Да разчистим тук, а, Крис? Само кажи. Краката ми започват да изтръпват. Накланям се назад, за да им дам почивка, и се облягам на Алекс. Той не се отдръпва. Ръката му отново докосва моята и аз отново не разбирам дали е случайност, или иска да ме успокои. Въпреки всичко, въпреки страха, вътрешностите ми се нажежават до бяло. Всичко изчезва, Пайк, регулаторите, студът, остава само рамото на Алекс до моето, гърдите му до моите и топлината на пръстите му. Неочаквано замирисва на бензин. Замирисва на огън. Действителността се връща изведнъж. Бензин. Огън. Пожар. Те подпалиха палатките ни. Започва да пука, да пръщи. Огънят заглушава гласовете на регулаторите. По хълма се спускат къдрави панделки дим, гърчат се като змии, пълзят към нас. Копелета, повтаря Пайк сподавено и тръгва напред, но аз го хващам и се опитвам да го задържа при нас. Не дай. Рейвън каза да чакаме сигнала и. Не, Рейвън командва тук. Той заляга по корем и хваща пушката пред себе си като снайперист. Не дай, Пайк. Но той не ме чува или просто не ми обръща внимание. Запълзява нагоре по хълма. Алекс.
Обръщам се за помощ към него. Паниката ме залива като поток. Димът, гневът и бученето на пламъците, всичко това блокира мислите ми. Мамка му. Измърморва Анекс и тръгва след Пайк, но от него се виждат само обувките. Пайк, не ставай идиот. Бам, бам. Два изстрела. Ехото увеличава многократно звука. Запушвам ушите си. И отново бам, бам, бам. Сега изстрелите са отвсякъде, разнасят се писъци. Заливаме дъжд от кал и пръст. Ушите ми писват, гърлото ми се изпълва с дим. Събери си мислите, Лена. Алекс вече е излязъл от дупката. Свалям пушката от рамо и тръгвам след него. В последната секунда захвърлям раниците. Само ще ме забавят. От всякъде се чуват експлозии, изригват искри, огънят гълта гората с рев. Дим и огън. Между черните дървета, голи тъмни статуи, застанали неподвижно като замръзнали от ужас очевидци, се подават червените и оранжеви езици на пламъците. Виждам Пайк, прикрит зад едно дърво, стреля срещу нападателите. Лицето му е оранжево от огъня, устата му е отворена в яростен рев. Виждам Рейвън да се движи сред пушека. Въздухът оживява от куршуми, толкова са много, че си спомням за фойерверките в източен Портланд в деня на независимостта, когато двете с Хана сядахме на брега и гледахме картечния залп от ярки цветни ракети в небето. Тогава всичко около нас миришеше на дим. Лена. Нямам време да видя кой ме вика. Един куршум профучава край мен и се забива в дървото зад главата ми, изпращайки наоколо дъжд от трески. Размърдвам се, скачам напред и се приземявам по корем до широкия дънер на един клен. Алекс също е залегнал зад дърво на няколко крачки пред мен. На всеки няколко секунди подава глава иззад ствола му, изстрелва няколко куршума и отново се прикрива. Очите ми се насълзяват от дима. Надигам се леко и се опитвам да различа лицата на хората на светлината на пламъците. От това разстояние ми приличат на танцьори, поклащат се, подскачат и се въртят по двойки. Не успявам да разбера кой е от нашите и кой – регулатор. Примигвам, закашлям се и разтривам очи. Когато поглеждам отново, забелязвам, че Пайк е изчезнал. Една от фигурите се обръща към огъня и аз разпознавам Дани. Един регулатор скача на гърба и затяга ръцете си около врата й. Очите на Дани изскачат от орбитите, а лицето й посинява. Вдигам пушката, но размислям и навеждам дулото. Невъзможно е да оцеля от такова разстояние, особено когато мишената се движи. Дани се извива ту напред, ту назад, опитва се да се отърси от ездача си като бик. В същия миг гръмва нов залп от куршуми. Регулаторът пуска Дани, притиска лакътя си с другата ръка и изкрещява от болка. Обръща се към светлината и аз виждам, че между пръстите му се стича кръв. Не знам кой стреля, не знам и дали куршумите бяха предназначени за него или за Дани, но стрелбата й дава възможност за действие. Тя бърка в колана за ножа си. Вижда се, че е изтощена от борбата, но тръгва напред с упорството на ранено животно. Мята ръка около врата на регулатора. Острието на ножа проблясва в другата й ръка и с един решителен жест го прокарва по врата му. Конвулсията е толкова силна, че регулаторът подскача в ръцете й. По лицето му се изписва изненада. Той се свлича на колене и бавно забива лице в земята. Дани коленичи до него, пъха крак под тялото, повдига го леко и измъква ножа от гърлото му. Някъде зад стената от дим изпищява жена. Обхождам с насочено дуло целия лагер, от единия до другия му край, но виждам само мъгла. Трябва да се приближа. Не мога да помогна на никого от тук. Тръгвам през откритото пространство колкото може по-приведена към земята и приближавам бавно към пламъците и хаоса от тела, минавам по край Алекс, който наблюдава случващото се иззад едно смокиново дърво, и докато притичвам напред, го чувам да вика след мен. Лена. Не отговарям. Цялото ми внимание е съсредоточено в ставащото наоколо ми. Въздухът е горещ и гъст, не се диша. Огънят вече подскача по клоните на дърветата и се вие над нас като смъртоносно одеяло. Пламъците прегръщат стволовете и ми ги превръщат в тебеширено бели стълбове. Небето едва прозира през пустия дим. Ето какво остана от нашия лагер, от събираните с толкова усърдие продукти, от набавените с месеци дрехи, прани на реката и носени до скъсване, от непрекъснато поправените и всекидневно кърпени палатки, остана само този гладен, поглъщащ всичко огнен змей. На 15 крачки от мен един мъж с размерите на бик сваля корал на земята. Тръгвам натам, но някой ме хваща за дрехите и ме дърпа рязко назад.
Докато падам, замахвам силно зад себе си с приклада на пушката. Регулаторът изругава и залита няколко сантиметра назад, което ми дава възможност да се претърколя по гръб. Хващам пушката като стик за бейсбол и я засилвам към челюстта му. Тя достига до нея, чува се ужасен звук и мъжът се свлича на земята. Так беше прав, регулаторите не са тренирани за подобни боеве. До сега винаги са ни нападали от въздуха, от кабината на бомбардировачите, от дистанция. И сега им е трудно. Изправям се бързо и изтичвам при корал, която все още лежи просната на земята. Не знам какво се е случило с оръжието на регулатора, но ръцете му са около врата й. Вдигам приклада на пушката високо над главата си. Очите на корал се обръщат към мен. Докато го стоварвам върху главата на нападателя, той се обръща към мен. Прикладът попада в рамото му, но аз губя равновесие от силата на удара, залитам и той използва момента да ме хване за крака и да ме свали на земята. При падането прехапвам горната си устна и устата ми се пълни с кръв. Искам да се обърна по гръб, но изведнъж нещо ме притиска към земята, заковава ме на място, изкарвайки въздуха от дробовете ми. Не мога да си поема дъх. Лицето ми е заровено в пръста. Нещо, коляно, лакът, копае в гърба ми. Зад затворените ми клепачи изригват фойерверки. Изведнъж чувам изстрел, после изохкване и тежестта я няма. Извъртам се и поемайки жадно въздух, се измъквам от хватката на регулатора. Той протяга ръка към мен, но застива така, с затворени очи. Началото му зейва рана и от нея се процежда струйка кръв. Поглеждам нагоре и виждам Алекс с пушка в ръце. Той се навежда, хваща ме за лакътя и ме изправя на крака. После вдига и пушката ми и ми я подава. Огънят зад него продължава да беснее. Танцуващите фигури са станали огромни. Навсякъде виждам огнени езици и само няколко проснати по земята тела. Стомахът ми се свива. Не знам на кого са те, на нашите хора или на регулаторите. Близо до нас гордо вдига корал и я мята на гърба си. Тя простенва, клепачите й потрепват, но не отваря очи. По-бързо. Извиква Алекс. Ревът на пламъците е непоносим, всичко в очи, пука и свисти като мляскащо и смучещо чудовище. Алекс ме повежда далече от огъня и с приклада на пушката разчиства пътя ни през гората. Следва пътеката към малкия поток, по край който минахме вчера. Гордо пъшка след мен, аз едва се влача. Още не съм на себе си и краката ми са нестабилни. Погледът ми е прикован в гърба на Алекс, но умът ми е празен, не мисля за нищо, просто мести единия крак пред другия в устрема си да избягам възможно най-далеч от пожара. Ехо! Дочуваме гласа на Рейвън, когато приближаваме потока. Вдясно от нас един лъч от фенерче разкъсва мрака. Промъкваме се през гъста плетеница от сухи клони и излизаме на леко наклонена камениста местност, през която необезпокоявано тече поточе. Облаците над нас се разделят, луната наднича и обагря повърхността му в сребристо. Белите камъчета по бреговете му светват като слаби крушки. Нашите хора ни чакат на стотина метра на отсрещния бряг. Най-после си отдъхвам. Оцеляхме. Всичките. И Рейвън не може да не знае какво става Джулиан и так. Все ще измисли нещо и ние ще ги намерим. Ехо! Извиква отново тя и насочва фенерчето към нас. Видяхме ви. Изсумтява гордо и минава пред мен. Дишайки тежко, с хрипове, той навлиза в реката и тръгва към другия бряг. Преди да стигне до останалите от групата, Алекс се обръща и прави две крачки към мен. Изплашвам се, като виждам колко е ядосен. Какво беше това, по дяволите? Пита през зъби. Толкова се стряскам от промяната, че не мога да отговоря. Той продължава. Можеше да загинеш там. Ако не бях аз, сега щеше да си труп. Това ли е твоят начин да си изпросиш благодарност? Чувствам се зле, изморена, трепереща, дезориентирана. Що не вземеш да се научиш на малко обноски? Не се шегувам, тръска глава Алекс. Трябваше да останеш на място. Нямаше нужда да се спускаш напред като супергерой. Гневът ми се надига и аз избухвам. Извинявай, обаче, ако не се бях спуснала, новото ти гадже щеше да загине. Рядко използвам тази дума, затова ми трябваше известно време да си я спомня. Тя не е твоя грижа, казва равнодушно Алекс. Вместо да ме зарадва, изявлението му неочаквано ме разстройва. Въпреки преживения ужас, не появата на регулаторите ме докарва до сълзи, а тъпият факт, че той не отрече. Не отрече, че му е гадже. Преглъщам болката си и отново се хвърлям в битка.
Аз също не съм твоя грижа, забрави ли? Не си ти този, който ще ми казва какво да правя. Гневът отново се надига у мен. Този път се хващам здраво за него и тръгвам нагоре, едната ръка, после другата, като по въже. Изобщо какво ти пука? Нали ме мразиш? Алекс се вглежда в очите ми. Ти май наистина не разбираш, казва глухо той. Скръствам ръце и ги стискам здраво в опит да задържа болката си, да я натикам под гнева. Какво не разбирам? Забрави, маха с ръка Алекс. Все едно не съм казал нищо. Лена. Обръщам се по посока на гласа. Так и Джулиан тъкмо излизат от гората от другата страна на потока и Джулиан се затичва към мен, прецапва през него, сякаш не вижда, че под краката му тече вода, минава по край Алекс, грабва ме в прегръдките си, вдигаме и ме завърта. Заравям устни фризата му и изхлипвам. Всичко е наред, прошепвам и в ухото и ме притиска до гърдите си толкова силно, че ми спира дъха. Но аз нямам нищо против. Не искам ръцете му да ме пускат. Никога. Толкова се страхувах за теб. Успявам да кажа. Гневът към Алекс ме напуска и на негово място идват сълзите, надигат се от сърцето ми и стигат до гърлото. Не знам дали Джулиан разбира думите ми, защото устните ми са здраво притиснати към ризата му, но ме притиска още веднъж плътно до себе си, преди да ме пусне. После отмята косите от лицето ми. Когато не се върнахте с ток, помислих си, че ви се е случило нещо. Решихме да преспим в гората, поглеждаме виновно той, сякаш отсъствието му е предизвикало по някакъв начин нападението над нас. Фенерчето на ток се изтощи и щом слънцето падна, вече не виждахме нищо. Изплашихме се да не се изгубим. Бяхме на не повече от километър от тук. Джулиан поклаща глава. Щом чухме стрелбата, хукнахме през глава насам. Той допира челото си до моето и казва по-тихо. Много се изплаших за теб. Аз съм добре, казвам бързо. Ръката ми не слиза от кръста му. Колко е стабилен, колко е як. Бяха регулатори, 7 или 8. Може и повече. Но ги прогонихме. Джулиан намира ръката ми и вплита пръсти в моите. Трябваше да остана с теб, казва сподавено той. Притискам устни към ръката му. Простичкият факт, че мога да го целуна свободно, изведнъж ми се вижда истинско чудо. Опитват се да ни прогонят, да ни заровят в миналото. Но ние все още сме тук. И с всеки ден ставаме все повече. Хайде, ела, казвам успокоена. Да видим останалите дали са добре. Алекс сигурно вече е прекосил реката и се е присъединил към другите. Преди да навлезем във водата, Джулиан се навежда, обвива едната си ръка около коленете ми, а с другата ме хваща през кръста. Отпускам се в ръцете му. Той ме вдига, аз го прегръщам през врата и отпускам глава на гърдите му. Сърцето му бие равномерно и успокояващо. Той прегазва потока и ме превежда на отсрещния бряг. Добре, че ни намерихте, чувам Рейвън да казва на ток, докато двамата Джулиан си намираме място в кръга от хора. Облегчението в гласа е явно. Въпреки че с ток се джавкат непрекъснато, просто е невъзможно да видиш единия, без да забележиш другия наоколо. Двамата са като две вплели се едно в друго дървета, задушават се взаимно, борят се за място и в същото време се подкрепят. Какво ще правим сега? Питало, неясна сянка в тъмното. Повечето от лицата в кръга представляват тъмни овални петна с отделни фрагменти от истинските им черти, огрени от лунната светлина. Някъде се вижда нос, другаде уста, на трето място прикладна пушка. Отиваме в Уотърбъри, както планирахме, отвръща твърдо Рейвън. С какво? Обажда се Дани. Нямаме нищо. Нито храна, нито одеяла. Нищо. Можеше и да е по-лошо, нали? Все пак сме живи. А и не мисля, че сме далече. Не сме, наистина, обажда се так. Джулиан открихме магистрала. На половин ден път е от тук. Стигнали сме далече на север, както каза Пайк. Е, Пайк, може и да ти простим, задето ни доведе тук, където за малко не ни убиха, захапва го Рейвън. За първи път, откакто го помня, Пайк не намира какво да добави. Рейвън въздъхва театрално. Добре де, признавам си. Сгреших. Това ли чакаш да чуеш? Отново никакъв отговор. Пайк. Разкъсва тишината Дани. Да му се не види, измърморва так и повтаря по-силно, да му се не види. Отново тишина. Потръпвам леко. Джулиан ме прегръща и аз скланям глава на рамото му. Може да запалим малък огън, казва тихо Рейвън. Ако се е изгубил, това ще му помогне да ни намери.
Решението ѝ е просто малък подарък за нас. Тя знае, както дълбоко в себе си веднага разбираме и ние, че Пайк е мъртъв. Хана, Господи, прости ми, защото съгреших. Очисти ме от страстите човешки, защото болните ще се валят в кълта с кучетата и само чистите духом ще се въздигнат в небесата. Хората не се променят. Ето какво е хубавото в определенето на партньор. Хората се разпределят по двойки така, че интересите им да се пресичат, а различията да са минимални. Ето какво ни осигурява лечението. Но се оказа чиста лъжа. Фред не е Фред, поне не е този, за когото го мислех. И аз не съм Хана, каквато се предполага, че трябва да бъда. Каквато ми казваха, че ще бъда след процедурата. Осъзнаването на този факт ми носи сериозно разочарование, но и още едно чувство – на облегчение. На сутринта след церемонията по встъпване в длъжност на Фред се събуждам и си вземам душ, бодра и в отлична форма. Ярката кружка над главата ми, бръмченето на кафемашината на първия етаж и тракането на дрехите в сушилнята галят приятно слуха ми. Всичко наоколо пулсира, всичко живее благодарение на електричеството. Господин Рот отново е тук да гледа новините. Ако се държи добре, може министърът на енергетиката да му върне тока. Тогава няма да го срещам у дома всяка сутрин. Може да поговоря с Фред за това. Тази мисъл ме кара да се изхиля на ум. Добро утро, Хана, поздравяваме той, без да отмества поглед от телевизора. Добро утро, господин Рот, отвръщам весело и отивам към килера. Оглеждам заредените рафтове, прокарвам пръсти по кутиите с зърнени закуски и ориз и еднаквите буркани с фъстъчено масло и конфитюр и избирам няколко неща. Трябва да внимавам, да вземам всеки път по-малко. Тръгвам направо към Лайна Утроуд, където вчера намерих Грейс да си играе с онази кукла. Зарязвам колелото нагоре по пътя и продължавам пеша, като се движа съвсем близо до дърветата. Напрягам слух да чуя гласовете. Последното нещо, което искам, е Уилоу Маркс да ме изненада пак. Тежка като камък, раницата ми се забива болезнено в гърба и кожата под презрамките е мокра от пот. Течността вътре се кандилка насам натам и аз се моля на ум да съм запушила здраво старата стъклена кана, пълна с бензина, който успях да свия от гаража. И този път въздухът мирише на дим. Нямам представа колко от къщите са населени и кои други семейства са били прогонени тук да се чудят как да преживяват. Не мога да си представя как се оправят през зимата. Нищо чудно, че Грейс, Джен и Уилоу изглеждат толкова бледи и клещави. Истинско чудо е, че изобщо са живи. Спомням си какво каза Фред, трябва да се научат, че свободата не е топли. С една дума, неподчинението ще ги убива бавно, всеки ден по-малко. Ако успея да открия къщата на семейство Тидъл, ще им оставя откраднатата от къщи храна и каната с бензин. Малко е, но все пак е нещо. Щом излизам на Лайнаут, на две преки от Брукс, отново виждам Грейс. Този път е клекнала на тротуара срещу една стара сива къща и хвърля камъни по тревата, както се хвърлят във водата, за да направят жабки. Поемам си дълбоко въздух и излизам от защитата на дърветата. Грейс веднага замръзва на място. Моля те, не бягай, казвам тихо, защото виждам, че е готова да офейка. Правя малка крачка към нея. Тя моментално скача на крака и аз спирам. Задържам погледа и с очи и бавно свалям раницата от гърба си. Може би не ме помниш, продължавам мило. Аз бях приятелка на Лена. Името засяда в гърлото ми и трябва да се прокашлям, за да продължа. Обещавам ти, че няма да ти направя нищо лошо. Оставям раницата на плочите, тя подрънква леко и момичето и хвърля бегъл поглед. Приемам го за добър знак и приклявам до нея, все още вперила очи в нея в няма молба да не бяга от мен. После внимателно отварям ципа. Очите на Грейс се стрелкат от мен към раницата. Виждам, че раменете й се отпускат мъничко. Донесох ти някои неща, казвам, пъхам бавно ръка в раницата и вадя откраднатото едно по едно, торбичка с увесени ядки, сметана, две кутии макарони с сирене, консервирана супа, зеленчуци и една консерва с рибатон, кутия с бисквити. Поставям внимателно всяко едно нещо на тротуара. Грейс пристъпва към мен, но веднага спира. Най-накрая изваждам и каната с бензин. Това също е за вас, казвам. За цялото семейство. Виждам някакво движение през прозореца на втория етаж и изтръпвам. Но се оказва само стар прокъсан парцал, окачен вместо завеса и разклащен от вятъра. Грейс се спуска неочаквано напред и измъква каната с бензина от ръцете ми. Внимавай,
Предупреждаваме. Това е бензин. Той е много опасен. Може да го използвате за палене на огън. Завършвам плахо. Грейс не отговаря. Опитва се да вземе в ръцете си всичката храна, която й донесох. Когато клякам до нея, за да й помогна, тя грабва кутията с бисквити и я притиска до гърдите си, за да я защити. Успокой се, казвам приятелски. Просто искам да ви помогна. Тя изсумтява, но ми позволява да й помогна да събере зеленчуците и консервите в малките си ръце. Сега сме на няколко сантиметра една от друга и аз долавям ясно гладния и възкисел дъх. Под ногтите й се е събрала мръсотия, а коленете й са ожулени от острата трева. По-рано никога не съм била толкова близо до Грейс. Откривам, че без да искам, търся по лицето й прилика с Лена. Носът на Грейс е по-остър, като на Джени, но има големите кафяви очи на Лена и нейната коса. Изведнъж нещо у мен се размърдва, едно присвиване ниско в корема, ехо от други времена, чувство, което след процедурата би трябвало да е погребано завинаги. Никой не знае, дори не подозира. Мога да ти донеса още, казвам бързо, когато тя се изправя, събрала всичко в ръцете си, дори и каната с бензина. Ще се върна пак. Мога да нося по-мъничко всеки път. Тя мълчи, стои и ме гледа с очите на Лена. Ако не те намеря тук, ще оставя храната някъде на скришно място. Някъде, където няма да се развали, успявам да спра на време онова, което си мисля, да я откраднат. Ти знаеш ли някое добро скривалище? Тя се обръща рязко и изтичва по край сивата къща през участък с висока трева и гъсти храсти. Не знам дали очаква да я последвам, но тръгвам след нея. Боята на къщата се лющи, един от капаците на прозорците на втория етаж виси надолу и похлопва на вятъра. Минавам зад къщата и заварвам Грейс да ме чака до голяма дървена врата в земята. Сигурно води към мазето. Тя оставя внимателно храната на тревата, хваща ръждясалата метална дръжка на капака и го повдига. Вратата се отваря, заява като пълна с мрак уста. Малка дървена стълба води до тясно и прашно помещение, абсолютно празно, ако не броим няколко разкривени рафта, на които виждам фенер, две бутилки вода и няколко батерии. Тук е добре, казвам аз и за секунда лицето на момичето светва в усмивка. Помага ми да свали нещата долу и да ги нареди по рафтовете. Оставям бутилката с бензин в единия ъгъл. Тя притиска бисквитите до гърдите си, не иска да ги пусне. Помещението мирише лошо, като дъха на Грейс, на пръст и на кисело, и аз си отдъхвам облегчено, когато се връщаме горе на слънце. Сутринта оставя тежест в гърдите ми, която не ме напуска и сега. Ще дойда пак, обещавам и продължавам напред. Преди да завия зад ъгъла, тя заговаря. Помняте, казва тихо, почти шепнешком. Обръщам се изненадана, но Грейс вече тича между дърветата и изчезва, преди да й отговоря. Лена, зората е двойна, две идентични мъгляви светли петна, едното на хоризонта, другото зад нас, над дърветата, където пожарът продължава да тлее. Облаците едва се различават от черните вълма от дим. В хаоса и тъмнината не успяхме да разберем, че от групата липсват двама души, Пайк и Хенли. Дани иска да се върне и да потърси телата им, но това е невъзможно заради пожара. Не можем да се върнем дори да погледнем дали не са останали незасегнати от огъня консерви и провизии. Затова изчакваме да просветлее и тръгваме напред. Вървим мълчаливо, в права линия, с забити в земята погледи. Трябва да стигнем до лагера в Уотърбъри колкото може по-скоро. Без отклонения, без почивки, без обиколки из руините на стари градове, отдавна обрани от всяка полезна вещ. Тревогата и напрежението витаят във въздуха между нас. Но за едно нещо извадихме късмет. За разлика от другите ни вещи картата на Рейвън беше с Таки Джулиан, затова остана непокътната. Най-отпред вървят Таки Джулиан, рамо до рамо, и обсъждат бележките, които са нанесли върху картата. Въпреки тревогата, усещам и прилив на гордост, като гледам так да се консултира Джулиан, усещам зрънце от мъстително удоволствие, защото знам, че Алекс също забелязва промяната. Той, естествено, е най-отзад с корал. Денят е топъл, толкова топъл, че си събличам якето и навивам ръкавите на ризата си до лактите. Слънцето щедро сипе своята благодат над земята. Ако не бяха липсващите гласове на Пайк и Хенли в общата глъч, нямаше да мога да повярвам, че са ни атакували само преди няколко часа. Джулиан е пред мен. Алекс, отзад. Аз вървя изморена и сама, с горчив вкус на дим в устата и спарещи гърди. Луни каза, че Уотърбъри е началото на новия ред.
Пред стената на града имало огромен лагер и много от валидните граждани били избягали в него. Някои части от Уотербъри били евакуирани изцяло, на други места хората се барикадирали срещу евентуални нападения от страна на невалидните. Каза още, че чула, че лагерът на невалидните там бил голям като град. Всеки помагал с нещо, поправил покриви и бараки, ходил на лов или носил вода. До сега мястото не било подлагано на репресии, може би защото не било останало кой да репресира. Полицейските градски части били разпуснати, а кметът и неговата администрация – прогонени. Всички си представяме как ще си построим къщи от клони и откраднати тухли и най-после ще намерим свое местенце. Стигнем ли Уотербъри, всичко ще бъде наред. Гората започва да оредява и от двете ни страни се явяват стари пейки, изрисувани с графити, подлези с плесенясали стени, един непокътнат покрив, легнал върху висока трева, сякаш земята е всмукала в себе си останалата част от къщата, останки от водещи за никъде пътища, станали част от общата главоблъсканица. Това е езикът на стария свят, свят на хаос, нещастие и отчаяние, съществувал, преди прочистването да превърне улиците в мрежи от патрулки, градовете в затвори, а сърцата на хората в прах. Промяната в пейзажа ни дава знак, че вече наближаваме. Вечерта, когато слънцето започва да се крие зад дърветата, тревогата ни се завръща. Въпреки че за сега отблъснахме регулаторите, никой от нас не иска да прекара още една нощ на открито в пустоща. Отпред се чува вик. По пътя Джулиан изостана оттак, намери си място в колоната до мен и през последните часове ние вървим един до друг мълчаливи. Какво е това? Обръщам се към него. Толкова съм уморена, че едва отварям уста. Не мога да видя какво става пред мен. Групата спира пред някаква бетонна площадка, най-вероятно някогашен паркинг. По-голямата част от настилката вече липсва. Две улични лампи, останали без крушки, са паднали на земята и Таки Рейвън са спрели до едната от тях. Джулиан се повдига на пръсти и проточва врат. Мисля, че... Пристигнахме. Преди да довърши, аз вече си пробивам път напред, за да видя по-добре. В другия край на паркинга земята изведнъж свършва и се спуска рязко надолу. Серия от зигзагообразно поставени железопътни релси води до гола, лишена от дървета местност. Лагерът няма нищо общо с онова, което си представях. Мислех си, че ще видя истински къщи или поне солидни постройки, разположени между зелени дървета. Пред очите ми е просто едно обширно, гъмжащо от народ поле, шарения от одеяла, буклуци и стотици хора, почти залепени за градската стена и обагрени в червено от залязващото слънце. Тук там из огромното тъмно пространство горят огньове, мигат като светлини на далечен град. Небето е тъмно, сковано от облаци, като капак, отделящ земята от космоса, но с метални отблясъци по линията на хоризонта. За миг си спомняла за изродените подземни хора, при които попаднахме Джулиан, докато бягахме от лешоядите, и техният мрачен и обвит в черен дим подземен свят. Оглеждам се наоколо. Никога не съм виждала толкова невалидни на едно място. Всъщност, никога не съм виждала толкова много хора на едно място. Можем да ги подушим дори и от тук. Нещо започва да гложди гърдите ми. Какво е това място? Прошепва Джулиан. Искам да му кажа нещо утешаващо, да го уверя, че всичко е наред, но нямам сили, разочарованието тежи и на мен. Това ли е? Пита Дани и в гласа и се чете чувството, което сигурно всички изпитваме. Това ли е мечтаният свят? Новият ред? Поне имаме приятели тук, казва бодро ловеца. Но и той не успява да заблуди никого, дори и себе си. Заравя пръсти в косата си и тя штръква на всички страни над бялото му от умора лице. Цял ден се чеше клони, за да прокарва път до тук. Сега диша тежко, насечено и оглежда мрачно мястото. А и нямаме друг избор. Можем да отидем в Канада, както предложи гордо. Няма как да стигнем до там без храна и вода, поклаща глава ловеца. Ако бяхме тръгнали на север, можехме да си вземем запасите, изстрелва Дани. Но не тръгнахме. Сега сме тук. Не знам за вас, но аз съм жаден като смок, намесва се Алекс, излиза пред другите и тръгва надолу по склона към първата железопътна линия. Стръмно е, маратонките му се пързалят и изпращат към лагера дъжд от камъчета. Щом стига до пътеката, спира, обръща се към нас и маха с ръка. Идвате ли? Очите му обикалят цялата група и щом спират на мен, сякаш ток разтърсва тялото ми и аз бързо свеждам поглед.
За част от секундата ми заприлича на моя Алекс. Рейвън и Так тръгват заедно надолу. Алекс е прав, нямаме друг избор. Няма как да издържим в пустоща без капани, без храна и без съдове за преваряване на водата. Останалите сигурно също го разбират, защото тръгват един по един по прашната пътека след Рейвън и Так, стъпвайки настрани, за да не се търколят надолу. Дани измърморва нещо под носа си, но накрая и тя тръгва след нас. Хайде, казвам и хващам Джулиан за ръката. Той обаче дърпа ръката си. Погледът му е прикован в широката задимена равнина под нас, с одеяла вместо сенници и направени с подръчни средства палатки. За миг решавам, че ще откаже. Но Джулиан тръгва рязко напред, сякаш прескача невидима бариера и поема надолу след мен. В последната минута забелязвам, че Лу продължава да стои на ръба. На фона на високата зелена трева зад гърба и ми изглежда дребна като джудже. Косата е пораснала почти до кръста. Очите й гледат не лагера, а градската стена зад него, червения камък, слагащ началото на другия свят. Светът на зомбитата. Идваш ли, Лу? Викам аз. Какво? Стряска се тя, сякаш се събужда от дълбок сън. Но веднага добавя, идвам. Преди да тръгне, Лу хвърля още един поглед към стената. Лицето й е изопнато, погледът, изпълнен с тревога. Уотърбъри изглежда мъртъв град, поне от тази дистанция. От комините на фабриките не се издига дим, в тъмните стъкла на кулите не светят лампи. Прилича на празна черупка от град, като руините, които срещаме по пътя си в пустоща. Само че този път руините са от другата страна на оградата. И аз се питам какво точно плашило. С приближаването миризмата става нетърпима, превръща се във воня от хиляди немити тела и хиляди гладни уста, от урина, въглен и тютюн. Джулиан се задавя. Боже мой! Измърморва между две кашлици. Слагам ръкава на ризата пред устата си и се опитвам да дишам през него. Периферията на лагера е оградена с стари метални бидони и ръждясали кофи за буклук, в които гори огън. Хората са се скупчили около огньовете, готвят или топлят ръцете си. Когато минаваме по край тях, ни оглеждат подозрително. Веднага разбирам, че не сме добре дошли. Дори Рейвън изглежда разколебана. Не знаем къде трябва да отидем и с кого да говорим, нямаме представа дали лагерът е организиран по някакъв начин. Слънцето най-после се скрива зад хоризонта и тълпата се превръща в маса от сенки с гротескно изкривени от примигващите пламъци лица. Вижда се, че бараките са построени набързо от парчета ламарина и метални отпадъци. На друго място забелязваме навеси от стари прокъсани чершафи. Има и хора, които лежат направо на земята и се притискат един в друг, за да прогонят студа. Е, какво ще правим сега? Пита високо Дани. В гласа й има предизвикателство. Рейвън се обръща да й отговори, но в същия момент едно тяло полита към нея и за малко не я събаря. Так я хваща за ръката да не падне и извиква. Ей! Момчето, което се приземи върху Рейвън, мършаво хлапе с издадена като на булдог долна челюст, дори не поглежда към нея. Хвърля се към една раздърпана червена палатка, където се е събрала малка група хора. Един мъж, по-възрастен, с голи гърди, но с дългозимно пълто, разкопчано отпред, го чака с стиснати юмруци и изкривено от ярост лице. Ти, мръсна свиня! Изръмжава той. Ще те убия. Полудяли? Отвръща му булдогът. Гласът му е изненадващо писклив. Какво, мамка му? Открадна ми шибаната консерва. Признай си, откраднал си я. Въгълчетата на старческата му уста се събира слюнка. Очите му гледат диво, като че всеки момент ще изскочат от орбитите си. Той се обръща към събралата се тълпа и извиква драматично. Имах цяла консерва с рибатон, неотворена. Стоеше тук, при нещата ми. Той я открадна. Не съм я докосвал. Изгубил си си ума. Булдогът се обръща с намерение да се отдалечи, но старецът с пълтото изревава громогласно. Лъжец. И се хвърля към него. За миг ми се струва, че литва във въздуха, полите на пълтото му се вдигат зад него като големи кожени крила на прилеп. Приземява се върху гърба на момчето и го приковава към земята. Изведнъж тълпата се раздвижва, започва да крещи, да напира към тях, да окоръжава единия или другия. Момчето се завърта, възсяда мъжа и започва да го налага. Но старецът се измъква и забива лицето на момчето в пръста. Крещи нещо, но думите му са неразбираеми. Момчето се извърта, отхвърля стареца, запращайки го в един от металните бидони. Мъжът извиква.
Огънят сигурно е горял дълго в бидона и металът е нажежен. Някой ме блъска отзад и за малко не се плюсвам на земята. Джулиан успява да сложи ръка на раменете ми и да ме задържи на крака. Около мен всички кипят от възбуда. Гласовете и телата се сливат в едно, като мътна вода, в която без нея много главо и много ръко чудовище. Не, това не е свободата. Не е новият свят, за който мечтаехме. Няма начин. Това е просто кошмар. Тръгвам през тълпата след Джулиан, който продължава да стиска ръката ми. Все едно вървим срещу мощна приливна вълна. Изплашвам се, че може да изгубим другите, но след малко виждам Ток, Рейвън, Корал и Алекс. Застанали малко по-назад, те търсят с поглед останалите. Дани, Брам, Ловеца и Луси пробиват път към нас. Събираме се и изчакваме останалите. Очите ми шарят из тълпата, търсят гордо, търсят да видят дългата му до кръста брада, но всичко пред мен се слива в тъмна мъгла. Лицата се крият и се показват за миг иззад гъстите мазни облаци дим. Корал започва да кашля. Другите не се появяват и ние приемаме, че сме разделени на две. Рейвън казва с половин уста, че те ще се досетят и ще ни настигнат. Трябва да намерим безопасно място за нощуване и някого, който е готов да сподели водата и храната си с нас. Питаме четирима души, преди да намерим склонен да ни помогне. Едно момиче, не по-голямо от 12 или 13 годишно, облечено в толкова мръсни дрехи, че приличат на твърда сива униформа, ни казва, че е най-добре да потърсим някоя си пипа и ни посочва една по-светла част от лагера. Тръгваме натам, но аз усещам, че момичето продължава да ни гледа. Взирам се в нея. Тя е метнала едно одеяло на главата си и лицето и тъне в сенките му, но очите й са огромни и блестят в мрака. Спомням си за Грейс и в същия момент остра болка прорязва гърдите ми. Доколкото мога да схвана, лагерът е разделен на по-малки части и всяка от тях е под опеката на различен човек или група от хора. Докато вървим към няколко по-малки огньове, очевидно бележещи царството на пипа, през стените на другите домове се чуват викове, псувни и караници. Една жена, също покрита с одеяло, стои в средата между огньовете и гледа към нас. Ние също се опитваме да видим лицето й. Изведнъж Рейвън спира. Той ги. Извиква и се затичва към жената с одеялото. Ръцете й обгръщат раменете й. За първи път виждам Рейвън да прегръща доброволно някой друг, освен Ток. После се отдръпва и двете започват да говорят и да се смеят едновременно. Ток, помниш ли Туиги? Тя беше с нас. Кога? Преди 3 лета ли беше? Преди 4, поправя я жената с смях. На възраст е около 30-те и прякорът и сигурно е ироничен. Прилича ми на мъж, яка, с широки рамене и без талия. Косата е подстригана съвсем късо. Смехът и също е мъжки, дълбок и гърлен. Веднага я харесвам. Сега имам ново име, казва тя и смига на Рейвън. Тук хората ме наричат Пипа. Пространството, обявено от Пипа за нейна собственост, е по-голямо и по-добре организирано от всички останали в лагера, поне от онези, които видяхме. Бараката е истинска. Пипа е построила, или е конфискувала, просторна постройка от дъски, затворена от три страни. Вътре има няколко грубо направени пейки, 5-6 лампи на батерии, купища одеяла и два хладилника, единият голям, кухненски, а другият, миниатюрен, завързани с верига и заключени с катинар. Пипа ни обяснява, че в тях държи храната и лекарствата, които успява да намери тук и там. Постепенно успяла да наеме няколко души да поддържат огньовете в бидоните и кофите, да преваряват вода и да държат под око всички, склонни да крадат. Няма да повярвате каква измет се навърта наоколо, разказва ни тя. Миналата седмица един нещастник беше убит само заради една проклета цигара. Това е кошмар, поклаща глава Пипа. Не е чудно, че зомбитата вече не си губят времето с нас. Чиста загуба на муниции. Ние сами ще се изтребим един по един. Тя ни кани с жест да седнем на земята. Паркирайте се тук за малко. Ще ви намеря някаква храна. Обаче няма много, да знаете. Всеки ден очаквам ново зареждане. Съпротивата ни помага редовно, но напоследък трябва да е станало нещо, защото разредиха. Има патрули, обажда се Алекс. На юг е пълно с регулатори. Натъкнахме се на една група. Пипа не изглежда изненадана. Сигурно вече знае, че зомбитата са проникнали в пустоща. Не е чудно, че изглеждате така, казва приятелски тя. Хайде, кухнята ще отвори всеки момент. Вземете каквото намерите. Джулиан мълчи през цялото време.
Усещам вътрешното му напрежение. Непрекъснато се оглежда, сякаш очаква някой да изскочи от тъмните сенки. Сега, когато сме до огньовете, заобиколени от топлина и светлина, останалата част от лагера потъва в нощта и нейният мрак е жив, мърдащ, пълен с животински звуци. Мога да си представя какво мисли за това място. Какво мисли за нас? Това е свят, за който цял живот е слушал лоши неща. Заразеният свят е хаос и мръсотия, анархия и егоизъм. Изпълвам се с неоправдан гняв към него. Присъствието и безпокойството му ми напомнят, че между моя и неговия свят съществува дълбока пропаст. Так и Рейвън заемат една от пейките. Дани, Лу, Ловеца и Брам се наместват на друга. Аз и Джулиан предпочитаме пода. Алекс остава прав. Корал сяда точно пред него и аз се мъча да не обръщам внимание, когато се обляга на краката му и главата и докосва неговите колене. Пипа сваля от врата си един ключ и отключва големия хладилник. Вътре има няколко редици с консервирани храни, както и пликове с ориз. Долните шкафове са пълни с превръзки, антибактериален крем и шишета с ибупрофен. Докато се движи из кухнята, тя ни разказва за лагера и бунтовете в Уотербъри, довели до създаването му. Всичко започна на улицата, обяснява тя и сипва ориз в голяма очука на тенджера. Излязоха предимно деца. Неизлекувани. Някои от тях бяха привлечени от симпатизанти, ние пък пуснахме сред тях наши хора да подклаждат недоволство. Пипа се движи пестеливо, без да хаби излишна енергия. От тъмното се появяват някакви хора, за да й помогнат. Тя нарежда с ловки движения най-различни съдове върху един от огньовете в периферията. Димът се смесва с парата и до нас достига ароматът на вкусна гозба. Нещо в заобикалящия ни мрак се размърдва на секундата. Около нас се събира кръг, стена от гладни очи. Двама от хората на пипа застават на пост до съдовете с ножове в ръце. Потръпвам, но Джулиан слага ръка на раменете ми и това ме успокоява. Вечеряме с Орис и Боб, като гребем с ръце направо от общите тенджери. Пипа не спира да се движи. Ходи с издадена напред глава, сякаш очаква да срещне всеки момент бариера и да я разбие. Движи се и говори. Съпротивата ме изпрати тук, казва тя в отговор на въпроса на Рейвън как е попаднала в Уотербъри. След бунтовете в града решихме, че се отваря добра възможност да организираме протестна акция и да засилим съпротивата с помощ отвън. В момента в лагера има 2000 души, плюс-минус десетина. Това е голяма сила. И как върви? Пита Рейвън. Пипа кляка до огъня и плюе между краката си. На теб как ти се струва? Тук съм от месец и успях да намеря не повече от 100 човека, които ги е грижа за каузата и са готови да се борят. Останалите са прекалено изплашени, прекалено изморени или отчаяни. Или просто не им пука. И какво мислиш да правиш? Продължава Рейвън. Пипа разтваря ръце. Какво да направя? Не мога да ги накарам на сила да се включат, нито мога да им заповядвам какво да правят. Това не е зомбиленд, нали? Сигурно съм направила физиономия, защото жената ме пронизва с поглед и се сопва срещу мен. Какво? Поглеждам Рейвън за подкрепа, но срещам напълно безстрастно лице. Пак поглеждам към Пипа. Трябва да има някакъв начин. Започвам колебливо. Така ли мислиш? Срязваме тя. И какъв е според теб? Не разполагам с пари, не мога да ги подкупя. Нито пък имам достатъчно хора, за да ги сплаша. Няма как да ги убедя, когато не искат да ме слушат. Добре дошла в свободния свят. Тук хората имат право на избор. Може да решат да минат на грешната страна. Супер, нали? Тя става рязко и се отдалечава от огъня. След малко заговаря отново, но вече по-сдържано. Не знам докъде ще я докараме. Чакам указания отгоре. Може да се окаже по-мъдро да се махнем от тук и да оставим това място да потъне в прах и мръсотия. Но за сега поне сме защитени. Не ди ли е страх от атака? Пита так. Не можеш ли да им втълпиш в главата, че градът може да отвърне с репресии? Пипа поклаща глава. След бунтовете градът почти се опразни. Ъгълчетата на устните й се повдигат в тъжна усмивка. Страхуват се от епидемия. Делириумът ще плъзне по улиците и ще ни превърне в животни, такива ги говорят. Усмивката й угасва. Казвам ви, такива неща съм виждала тук, че... Се чудя, дали онези от другата страна не са прави. Тя взема един куп с одеяла и ги подава на Рейвън. Ето, свършете нещо полезно. Рейвън, разпредели ги, но трябва да внимавате. Одеялата се пазят по-трудно и от тенджерите.
Лягайте веднага, щом намерите място. Не се мотайте много нагоре-надолу. Тук има такива откачалки, неуспешни процедури, лунатици, престъпници, какви ли не. Сладки сънища, сладурчета. Чак когато Пипа споменава за сънища, осъзнавам колко съм уморена. Не съм спала от 36 часа, но не обръщах внимание, защото се боях какво може да ни се случи. Сега усещам, че крайниците ми тежат като лово. Налага се Джулиан да ми помогне, за да стана. Тръгвам след него като лунатик, не виждам нищо, дори не знам какво става около мен. Отдалечаваме се от заслона на Пипа и Джулиан спира до един догарящ огън. Той е в самото подножие на хълма и тук склонът е още по-стръмен от онзи, по който слязохме. От тази страна не се вижда пътека. Твърдата земя изобщо не ме притеснява, нито хапещият студ, продължителните викове и крясъци от всички страни или изпълнената с живот нощ, наситена с сенки и загадки. Докато Джулиан разстила одеялата и ни завива, аз вече съм някъде другаде. Пренасям се в старата ни къща, при Грейс, тя ми говори, повтаря името ми отново и отново, но гласът ти изведнъж заглъхва от плясъка на черни крила. Поглеждам нагоре и виждам, че покривът ми е отнесен от бомба и вместо таван очите ми виждат нощно небе и хиляди прилепи, устремени към лунния диск. Хана, зората едва докосва хоризонта, когато отварям очи. Някъде отвън се обажда бухал, неясни сенки се носят из стаята. След 15 дни ще съм омъжена. Днес придружавам Фред на откриването на новата гранична стена, висока 5 метра бетонна структура, укрепена с железни пръти. Тя ще замести всички електрифицирани огради, обкръжаващи Портланд до сега. Фред е поканен да среже лентата. Първият етап на строежа, завършен 2 дни след встъпването на Фред в длъжност кмет, покрива разстоянието от старото пристанище през Търкибридж чак до криптата. Вторият отрязък ще завърши след около една година и ще стигне до Форивър. 2 години по-късно ще построят и последната част, тя ще свърже двете предишни и всичко ще завърши точно за преизбирането на Фред за кмет. Церемонията започва, той пристъпва напред с една огромна ножица и се усмихва на събралите се пред стената журналисти и фотографи. Утрото е прекрасно, слънчево, обещаващо хубави и безоблачни часове, Фред вдига театрално ножицата към широката червена лента. В последната минута спира, обръща се и прави жест към мен. Искам бъдещата ми съпруга да бъде до мен в този ден, казва тържествено и от тълпата се разнасят одобрителни възгласи. Аз тръгвам напред с пламнали от вълнение бузи и се опитвам несръчно да скрия изненадата, докато поемам предложената ми ножица. Всичко това, разбира се, беше предварително репетирано. Той играе своята роля. И аз се старая да играя моята. Измайсторената специално за случая ножица е тъпа, не иска да среже лентата и аз започвам да се боря с нея. След няколко секунди дланите ми се изпотяват. Усещам нетърпението на Фред зад дежурната усмивка, усещам и тежките погледи на приближените му и на членовете на комитета. Всички стоят на ограденото с кордон място близо до журналистите и ме гледат втренчено. Кръц. Най-после успявам да срежа лентата, тя пада плавно на земята и всички приветстват високата гладка бетонна стена. Бодливата тел на върха и блести на слънцето като редица от метални зъби. След това слизаме в приземната зала на местната църква за лека почерпка. Хората си вземат кифлички и сирене в салфетки и сядат на сгъваемите столове, като прикрепят пластмасовите чаши с газирани напитки в скута си. Интимната атмосфера, добросъседските отношения, приземният етаж на църквата с неговите чисти бели стени и лек мирис на терпентин също са планирани предварително. Фред получава поздравления и отговаря на въпроси за политиката на кметството и за запланованите промени. Майка ми сияе, не съм я виждала толкова щастлива, и когато среща погледа ми сред другите, ми намига леко. Сега осъзнавам, че през целия си живот е искала именно това за мен, за нас. Понасям се из залата, усмихвам се мило, разговарям любезно, подхвърлям по някоя дума, където е необходимо. Устните на хората зад мен шепнат едно име, то ме следва навсякъде. По-хубава е от Каси. Каси беше по-стройна. Каси. Потегляме към къщи. Фред е в отлично настроение. Разхлабва вратовръзката и разкопчава яката си, навива ръкавите до лактите и отваря прозореца. Вятърът влиза в колата и запраща един непослушен кичур за червеното му лице в църквата беше много горещо, сигурно е от това. Установявам, че с всеки ден заприличва все повече на баща си.
Колкото и да го изучавам, не мога да не се страхувам за бъдещето. Какъв ще бъде съвместният ни живот, кога ще пожелая да имаме бебе? Затварям очи и си представям залива, оставяйки образа на Фред да отплава с вълните. Захапаха, заговаря развълнувано той. Подхвърлих тук там по няколко думи. За Финчи, за Министерството на енергетиката и всички се шашнаха от идеята. Изведнъж преставам да слушам. Не мога повече да мълча. Ще ми кажеш ли какво стана с Касандра? Усмивката му угасва. Ти слушаш ли ме изобщо? Да, чух много добре. Захапали са. Шашнал си ги. Той примигва при думата шашнал, въпреки че цитирам самия него. Но това ми напомни. Виж, отдавна искам да те попитам. Никога не си ми казвал какво се е случило с нея. От усмивката му вече няма и помен, Фред се обръща към прозореца. Следобедното слънце рисува по лицето му странни светли и тъмни петна. Какво те кара да мислиш, че с нея се е случило нещо? Опитвам се да говоря спокойно. Просто се чудех. Интересно ми е как си се развел. Той се обръща бързо и ме поглежда, очите му се присвиват, сякаш търсят в моите лъжата. Сдържам емоциите си и лицето ми остава напълно безизразно. Фред си отдъхва. Непреодолими различия, казва и усмивката му се завръща. Сигурно са допуснали грешка, когато са я оценявали. Изобщо не беше за мен. Поглеждаме се и се усмихваме един на друг, изпълняваме дълга си, грижливо крием тайните си. Знаеш ли какво харесвам най-много от теб? Пита той и хваща ръката ми. Какво? Изведнъж ме дърпа силно към себе си, толкова грубо и неочаквано, че извиквам от изненада, Фред ме ощипва до лакътя, точно където кожата е най-нежна и болката преминава по нерва през цялата ми ръка. Очите ми се пълнят със сълзи. Поемам дълбоко въздух, за да ги спра. Че не задаваш много въпроси, добавя той и ме отблъсква грубо от себе си. Каси задаваше прекалено много въпроси. После се обляга назад и ние изминаваме останалия път в мълчание. Някога късният следобед беше най-любимото ми време от деня, моя и на Лена. Още ли е така? Не знам. Чувствата и старите предпочитания вече не ми принадлежат. Не са се изпарили напълно, както трябва да бъде, но витаят около мен като сенки и изчезват всеки път, когато се опитам да ги достигна. Но аз не задавам въпроси. Просто вървя напред. Пътуването до Диринг Хайланд с този път ми се струва по-лесно. Слава Богу, не срещам никого. Складирам продукти и бензин в подземието, което ми показа Грейс. После тръгвам към улица Пребъл, където чичото на Лена някога имаше малка бакалия. Както и подозирах, магазинчето е затворено и с спуснати капаци. На прозорците има решетки и по стъклата зад металните пръчки се виждат заличени от времето и дъждовете неразгадаеми графити. Сенникът отпред, някога в кралско синьо, е скъсан и наполовина свален. Един от тънките пръти, които поддържат плата, се е освободил от него и се поклаща като махало на вятъра. Малък плакат, прикрепен към една от металните решетки, ни обещава, фризьорският салон ще бъде отворен скоро. Ясно е, че градът го е принудил да затвори магазина или клиентите са престанали да идват при него, изплашени, че ще ги набедят за негови съучастници. Майката на Лена, чичото на Лена, а сега и самата Лена. Прекалено много лоша кръв. Прекалено много зараза. Разбирам защо се крият в Диринг Хайландс. Разбирам защо и Уило е там. Само не знам дали е било по тяхно желание, или са били принудени да отидат, били са заплашени или дори подкупени да напуснат по-добрия квартал. Не знам какво ме подтиква да мина по тясната алея, която води до синята врата на складовото помещение в задната част на магазина. С Лена често киснехме тук, когато след училище тя идваше, за да зареди рафтовете в магазина. Слънцето напича силно по легатите покриви на сградите около мен, но прескача алеята и я оставя хладна и тъмна. Около буклука жужат рояци от мухи, засилват се към богатата трапеза и се блъскат в металните кофи. Скачам от колелото и го подпирам на една от боядисаните в бежово стени. Тук звуците от улицата, виковете и разговорите на хората, случайното преминаване на автобуси, се чуват съвсем глухо. Синята врата на склада е избеляла и опръскана с курешки на гълъби. Пристъпвам към нея. За миг ми се струва, че времето се свива, и си представям, че Лена ми отваря вратата с замах, както правеше винаги. Сядах на един кашон от бебешка храна или от зелен боб, двете отваряхме плик с чипс, грабвахме по една газирана вода от склада и говорехме. За какво?
За какво си говорехме тогава? Предполагам, че е било за училище. За другите момичета от класа, за състезанията, концертите в парка, коя на чий рожден ден е поканена. За нещата, които мислехме да правим заедно. Никога не си говорехме за момчета. Лена не говореше за това. Беше много внимателна. Но един ден нещата се промениха. Спомням си отлично този ден. Още бях в шок от нападението на регулаторите на купона предишната вечер, от кръвта и палките, от писъците и крясъците на децата. Помня, че сутринта повърнах закуската си. Отидох да споделя всичко с нея. Спомням си ясно лицето й, когато той почука на тази врата. Очите й се разшириха от страх, тялото й замръзна. Помня и как я гледаше Алекс, когато тя най-после го пусна при нас. Помня точно с какво беше облечен, помня разрошения му перчем и маратонките с сините връзки. Дясната беше развързана. Но той не забелязваше. Не забелязваше нищо, освен Лена. Помня как нещо ме преряза като с нажежен нож. Беше ревност. Хващам дръжката, поемам въздух и натискам. Заключена е, разбира се. Нямам представа какво очаквах и защо се чувствам толкова разочарована. Нормално е да е заключена. И рафтовете зад нея да са покрити с прах. Това е миналото. Откъртва се бавно от живота ти, събира се около теб и започва да те притиска. И ако не внимаваш, ще те погребе. Това е една от големите цели на процедурата. Тя те прочиства, превръща миналото с цялата му болка в далечен спомен, като отдавна прекипяло пенливо вино. Но лечението действа различно. И не помага на всеки. Решавам твърдо да помогна на семейството на Лена. Отнели са им магазина и са ги изгонили от апартамента. И отчасти вината за това е моя. Аз бях тази, която я накара да отиде на първия си купон. Аз бях тази, която винаги я предизвикваше, разпитваше я за пустошта и не спираше да повтаря колко много иска да се махне от Портланд. Аз бях тази, която помогна на Лена да избяга. Занесох бележката на Алекс, в която тя му казваше, че са я заловили и са променили датата за процедурата й. Ако не бях аз, Лена щеше да е излекувана. И сега може би щеше да седи в една от залите на университета в Портланд или да се разхожда по улиците край старото пристанище със своя годеник. Стопен Сейф щеше още да работи и семейството и щеше да си живее в апартамента в Кимбърланд. Новината ми е много по-голяма. Дълбае в мен, наслоява се като дългогодишна прах. Защото, ако не бях аз, никога нямаше да хванат Лена и Алекс. Аз ги издадох. От ревност. Господи, прости ми, защото съгреших. Лена, събуждам се сред шум и врява. Джулиан го няма. Слънцето се е вдигнало високо в безоблачното небе и денят е топъл и тих. Изритвам одеялата и сядам, примигвайки сънливо. Устата ми мирише на дим. Рейвън е приклекнала наблизо и подклажда склонки един от огньовете. Колко е часът? Питам я сънливо. Мина обяд, казва тя и се изправя. Готвим се да идем до реката. Ще дойда с вас. Вода, ето какво ми трябва. Трябва да се измия и да пий на вода. Имам чувството, че цялото ми тяло е покрито с прах и мръсотия. Хайде по-бързо тогава, подканваме Рейвън. Виждам Пипа да седи на края на своето владение и да разговаря с една непозната жена. От съпротивата е, обяснява ми Рейвън, когато вижда, че ги гледам, и сърцето ми замира за момент. Моята майка е от съпротивата. Възможно е тази жена да я познава. Закъсня с една седмица. Идва от Нью Хевън с продукти, но я причакали патрули. Преглъщам смъка. Страх ме е да отида при онази жена и да питам за някакви новини. Ужасявам се от мисълта, че отново ще ме разочароват. Мислиш ли, че Пипа ще напусне Уотербъри? Рейвън свива рамене. Ще поживеем, ще видим. Къде отиваме? Продължавам с въпросите. Тя ми се усмихва леко, протяга ръка и докосва лакътя ми. Не се притеснявай. Това е моя работа. Усещам прилив на обич към нея. За известно време след откритието, че стак са ме използвали, мен и Джулиан, в името на движението, отношенията ни се бяха променили. Но без нея съм изгубена. Всички сме изгубени. Стиснали в ръце вместо кофи какви ли не съдове с различни размери, так, ловеца, Брам и Джулиан стоят на няколко метра и чакат Рейвън. Нямам представа къде са Корал и Алекс. Не вижда Мило. Ето я нашата спяща красавица, посреща ме ловеца. Виждам, че най-после се е наспал като хората. Изглежда милион пъти по-добре от вчера и вече не кашля.
Нека шоуто да започне сега, казва Рейвън и всички тръгваме. Напускаме относително безопасния лагер на Пипа и се гмурваме в морето от хора през лабиринт от саморъчно направени палатки и навеси. Опитвам се да дишам съвсем плитко, защото вонята от немити тела и още по-гадно, на клозет, е непоносима. Въздухът гъмжи от мухи и комари. Нямам търпение да вляза във водата и да измия цялата смрад и мръсотия от себе си. В далечината забелязвам тъмната панделка на реката да се къдри по южната граница на лагера. Всъщност не е толкова далече. Редиците от палатки и заслони най-после оредяват и накрая изчезват. Земята тук прилича на огромна паяжина, насечена от линии на стар напукан и разкъртен паваш. Широки бетонни основи маркират местата на стари къщи. Наближаваме реката и веднага забелязваме тълпите на двата й бряга. Хората викат, блъскат се и с локти си пробиват път към водата. Сега пък какво става? Измърморва так. Джулиан вдига кофите високо, за да се размине с хората, смръщва чело, но не казва нищо. Нищо не става, отвръща Рейвън. Хората си искат сутрешния душ. Но гласът е неуверен и напрегнат. Пробиваме си път с сила през плътната стена от тела. Вонята е нетърпима. Повдига ми се, но няма достатъчно място, за да вдигна ръка към устата си. Не за първи път благодаря на Господ, че съм висока само 1,57, това ми помага да се промъквам и през съвсем тесните пространства между хората. Ето че излизам първа пред люлеещата се и напираща напред тълпа и стигам до стръмния каменист бряг. Нещо обаче не е наред. Нивото на водата е спаднало критично, реката прилича на вадичка, не по-широка от 30 см и още толкова дълбока, по-скоро кална локва, отколкото река. Бреговете по цялата и криволичеща дължина гъмжат от хора, които отчаяно се щурат напред-назад в желанието си да напълнят своите съдове. Отдалече ми приличат на мравуняк. Какво става, по дяволите? Това е Рейвън, най-сетне е стигнала до брега и застава до мен, стъписана от гледката. Реката пресъхва. Загледана в калната тясна панделка, усещам как сърцето ми се свива панически. Изведнъж ожеднявам както никога през живота си. Невъзможно, поклаща невярващо глава Рейвън. Снощи Пипа ми каза, че реката тече с пълна сила. По-добре да си напълним колкото можем, казва так. Той, ловеца и Брам най-после са си пробили път през тълпата и излизат на брега. Джулиан ги следва с червено и потно лице. Косата му е залепнала на челото. Сърцето ми се свива от жал за него. Не биваше да го карам да тръгва с нас. Не биваше да го моля да мине на наша страна. Към реката прииждат все повече хора и все повече се мъчат да вземат нещичко от останалата вода. Нямаме избор, трябва да се борим с тях поне за няколко глътки. Нагазвам във водата и в този момент някой ме блъска отзад. Извъртам се, но не успявам да се задържа, падам и удрям гърба си в камъните. Болката пронизва целия ми гръбнак. Успявам да се изправя чак при третия опит. Море от хора ме повлича на някъде, започват да ме блъскат от всички страни. Най-после Джулиан си пробива път до мен и ми помага да се закрепя на крака. Успяваме да напълним само няколко съда, но по обратния път към лагера на Пипа губим и част от тях, защото един човек се блъска в ловеца и разлива половината от неговата кофа. Водата е примесена с тиня, ще намалее още, когато я отстраним и преварим донесеното количество. Плаче ми се, но не си го позволявам, защото после ще трябва да се измия, а сега не мога да хабя вода за миене. Заварваме Пипа и жената от съпротивата сред малък кръг от хора. Алекс и Корал са се върнали. Не мога да не се запитам къде ли са ходили тези двамата. Знам, че е тъпо да мисля за това, когато има 101 други причини за тревога, но умът ми непрекъснато се връща към този въпрос. Амор делириум невроза, тя засяга мозъка и човек не може да мисли ясно, нито да взема разумни решения за собственото си благополучие. Симптом номер 12. Реката. Започва Рейвън, когато приближаваме, но Пипа я прекъсва. Разбрахме, казва тя. Лицето й е посивяло. На дневна светлина забелязвам, че е много по-възрастна, отколкото ми се стори вчера. Мислех си, че е в началото на 30-те, но сега откривам, че по лицето й има дълбоки бръчки и косата й сивее по слепоочията. Може би това е ефектът от живота в пустоща и войната, която води. Реката не тече. Какво означава това? Пита ловеца. Една река не може да спре за една нощ. Може, ако и се препречи пътят, възразява Алекс. За секунда настъпва тишина.
как така да й се препречи пътят. Обажда се пръв Джулиан. Той също се опитва да потисне паниката. Усещам го в гласа му. Алекс се обръща към него. Да й се препречи, повтаря той. Да се блокира. Да се отклони или да се изгради стена. Но кой би го направил? Възкликва Джулиан. Не говори на Алекс, но именно той отвръща. Не е ли очевидно? Навежда се Алекс към Джулиан и изсумтява. Между тях прехвърчат искри, атмосферата се нажежава. Хората от другата страна. Започва бавно, спира за момент и добавя, твоите хора. Джулиан се владее чудесно. Отваря уста, затваря я, после изрича съвсем тихо. Какво каза? Джулиан, хващам го за ръката аз. Пипа се намесва на мига. Уотърбъри беше почти евакуиран още преди аз да пристигна. Мислехме си, че е заради засилената дейност на съпротивата. Взехме го като доказателство за прогрес. Тя се засмива рязко, невесело. Явно причината е била друга. Прекъснали са източника на вода в града. Значи се махаме от тук, обажда се Дани. Ще намерим друга река. Пустоща е пълна с тях. Ще идем другаде. Предложението е посрещнато с мълчание. Дани поглежда с очакване Пипа, после премества поглед към Рейвън. Пипа прокарва рука по късата си рошава коса. Сигурно ще идем, заговаря жената от съпротивата. Акцентът ти е смешен, като трептяща мелодия, като разтопено масло. Трябва да съберем колкото може повече хора, да ги мобилизираме и да напуснем. Ще се разделим на групи, ще тръгнем по различни пътища и ще се върнем в пустоща. Но там има патрули, сигурно ни очакват. Предполагам, че в момента събират силите си и се подготвят. За тях е по-лесно, ако сме на малки групи, защото надали ще ги надвием. Освен това, информацията ще звучи по-добре за предпресата. Много по-трудно ще прикриеш масово избиване на големи групи. Откъде знаеш толкова много за тази работа? Пита някой. Обръщам се по посока на гласа. Това е Лу, току-що присъединила се към нас. Диша тежко и лицето й е потно, сякаш е тичала. Сега се замислям, че не съм я виждала днес. Не знам къде е била през цялото време. Косата й е пусната и както обикновено, прилепнала плътно към темето и врата й. Странна прическа има напоследък тази Лу. Това е Съмър, отговаря с равен тон Пипа и сочи към непознатата жена. Тя е от съпротивата. Благодарение на нея до вечера ще има какво да вечеряте. Подтекстът е ясен, внимавайте какво говорите. Не, ние трябва да се махнем от тук, казва ловеца. Гласът му реже въздуха като с нож. Преглъщам порива да стисна ръката му и да го успокоя. Ловеца никога не избухва. Имаме ли друг избор? Съмър дори не примигва. Можем да отвърнем на удара. Винаги сме търсили възможност да се сплотим и да направим нещо за тази бъркотия, казва тя и обикаля с жест редиците от палатки и заслони, проблясващи на хоризонта като огромни метални шрапнели. Нали за това дойдохме в пустоща? Да оправим нещата за всички нас. Нали не искаме повече да ни нареждат какво да правим? Но как ще се бием? Питам плахо. Не се чувствам удобно пред тази жена с нейния мек мелодичен глас и блестящи отвътрешен огън очи. Пред никой друг не ми е било толкова неудобно. Но събирам сили и продължавам. Ние сме слаби. Пипа каза, че не сме организирани. Без вода. Не казвам да се втурнем надолу с главата, прекъсваме жената. Та ние не знаем с какво точно си имаме работа. Колко души са напуснали града, дали и колко патрули кръстосват пустоща. Предлагам само да си върнем реката обратно. Но ако е блокирана? Тя ме прекъсва отново. Стените могат да се взривят, казва направо. Отново настъпва мълчание. Рейвън и так се споглеждат. По навик изчакваме някой от тях да заговори. Какъв е твоят план? Пита так и изведнъж разбирам, че всичко е реално. Това наистина ще се случи. Затварям очи. В главата ми изниква картина. Джулиан излизаме от онзи микробус след бягството ни от Нью-Йорк Сити, сигурни, че сме избегнали най-лошото и че животът ни ще започне отново. Но той стана още по-труден. Ще има ли край всичко това? Усещам ръката на Джулиан на рамото си. Той го стиска лекичко и това ми действа успокояващо. Отварям очи. Пипа кляка и начертава с палец фигура в формата на голяма капка. Да си представим, че това е Уотърбъри. Ние сме тук. Тя слага кръстче в югоизточния край на широката част на капката. Знаем,
че когато смутовете започнаха, излекуваните се изтеглиха в западната част на града. Моето предположение е, че блокадата е някъде тук, заявява тя и слага още един кръст в източната част, там, където капката започва да се стеснява. Защо? Пита Рейвън. Лицето й гори от вълнение. Заглеждам се в нея и изведнъж потръпвам от студ. Чак сега го виждам, тя живее за това, за борбата, за тази битка. И всъщност се наслаждава на ситуацията. Пипа свива рамене. Просто така ми се струва. В по-голямата си част този район е парк. Предполагам, че са отклонили реката и са го наводнили. Бентът сигурно се пази, разбира се, че се пази, но ако имаха достатъчно ресурси и жива сила, до сега щяха да ни нападнат. Колко хора могат да съберат за седмица-две? Тя вдига поглед към нас, за да се увери, че следваме мисълта й, после очертава около основата на капката извита нагоре стрела. Регулаторите ще очакват да тръгнем на север, срещу течението. Или да се разпръснем. Тя рисува няколко лъча, които тръгват от основата на капката и се разпространяват в различни посоки. Сега капката заприличва на усмихнато лице на побъркан. Вместо това мисля, че трябва да атакуваме директно, да изпратим малка армия в града и те да съборят стената. Тя прокарва черта от долната част към центъра на капката. Аз съм за, обявява Рейвън. Так плюе. Няма нужда да казва, че и той участва. Съмър скръства ръце и оглежда диаграмата на Пипа. Ще ни трябват три отделни бойни групи, казва замислено. Двете диверсионни, да създадат проблеми тук и тук, навежда се тя и отбелязва с кръст, че две места в двата края, и една по-малка, която ще влезе, ще свърши работа и ще излезе по най-бързия начин. Аз съм за, обажда се Лу. Но искам да съм в главната група. Не ми се занимава с глупости. Това ме изненадва. В стария лагер Лу никога не проявяваше интерес към съпротивата. Не поиска да й направят фалшивия белег на процедурата. Стоеше колкото може се настрана от борбата и се преструваше, че другият свят, онзи на излекуваните, не съществува. Очевидно нещо се е променило през месеците, докато бяхме разделени. Лу може да дойде с нас, ухилва се Рейвън. Тя ни носи късмет. Нали за това получи името си? Лу е от Лъки, помниш ли? Лъки не отговаря. Аз също искам да съм в атакуващата група, неочаквано се обажда Джулиан. Джулиан, прошепвам, но той ми обръща гръб. Аз отивам където кажете, намесва се Алекс. Джулиан му хвърля поглед и за секунда виждам искрите на неприязента между тях. Те сгъстяват въздуха и ме блъскат като сляпа твърда сила. Аз също, присъединява се към него Корал. Бройни и нас, обажда се ловеца, явно има предвид себе си и Брам. Аз искам да драсна клечката, казва Дани. Присъединяват се и други хора, предлагат себе си за различните групи. Рейвън ме поглежда. Ами ти, Лена? Усещам погледа на Алекс върху себе си. Устата ми пресъхва, слънцето пече толкова силно, че ме заслепява. Поглеждам към стотиците хора, прогонени от домовете си в това мръсно и гнило място, хора с разбити животи само заради факта, че защитават правото си да чувстват, да мислят и да избират сами. Няма откъде да знаят, че дори и това е лъжа, че всъщност изборът не е наш, не напълно. Някой винаги ни насочва, винаги ни притиска да тръгнем по този или онзи път. И за нас не остава нищо друго, освен да направим крачка напред и после още една, и още една. И изведнъж се оказваме на път, който не сме избирали ние. Но може би щастието не е в избора. Може би е в измислицата, в фантазията, че там, където отиваме, е мястото, до което цял живот сме искали да стигнем. Корал пъхва рука в ръката на Алекс. Аз съм Джулиан, казвам и им обръщам гръб. Това е моят избор. Хана, преди да се прибера, правя няколко кръгчета по улиците около старото пристанище. Искам да прочистя съзнанието си от мислите за Лена и от чувството си за вина, да забравя думите на Фред. Каси задаваше прекалено много въпроси. Качвам се на тротуара и завъртам педалите колкото може по-бързо, сякаш движението на краката може да разсее тежките мисли. След две седмици няма да имам дори и тази свобода. Ще бъда прекалено известна, прекалено на показ, придружавана, следена. Потта се стича по скалпа ми. Една възрастна жена излиза от някакъв магазин и едва успявам да завия, да премина на улицата, за да не я ударя. Идиотка! Крещи след мен тя. Съжалявам, отвръщам през рамо, но вятърът отнася думите ми в друга посока.
Изведнъж едно огромно куче изскача на улицата сякаш от никъде. Черната топка скача към мен с лай. Завивам рязко надясно и губя равновесие. Падам от колелото, плюсвам се на паважа на дясната си страна и удрям жестоко лакътя си. Колелото ме захлупва, металът застъргва по бетона, някой се развиква, а кучето продължава да лае настървено. Единият ми крак се заплита в спиците на предното колело. Кучето обикаля около мен, оголва зъби. «Добре ли сте?» пита един човек и пресича бързо улицата. «Ах, ти, лошо куче!» Той удря с всички сили кучето по главата. Животното изскимтява и се отдръпва. Надигам се и освобождавам внимателно крака си. По дясната ръка и пищяла си виждам дръскотини, но като по чудо няма нищо счупено. Добре съм. Изправям се внимателно и раздвижвам рамене и китки. Вслушвам се в очакване да усетя някъде болка, но всичко се оказва наред. Трябва да внимавате, продължава мъжът. Изглежда ядосен. Можехте да се пребиете. После ми обръща гръб, подсвирква на кучето си и тръгва надолу по улицата. То поема след стопанина си с наведена глава. Вдигам колелото и го качвам на тротуара. Веригата се е откачила и една от дръжките е изкривена, но другото си е на мястото. Докато се навеждам да оправя веригата, забелязвам, че съм се приземила точно пред Центъра за организация, изследване и образование. Сигурно съм обикаляла около него през последния час. В Центъра за организация, изследване и образование се пазят основните архиви на Портланд, предимно корпоративните документи за бизнеса, договорите за държавни обекти, но също така и имената, рождените дати и адресите на всички граждани, копия от кръщелните, брачните и медицинските им свидетелства, зъбният статус, докладите за нападения срещу тях и резултатите от годишните прегледи, както и резултатите от оценяването и предложенията за партньори. Отвореното общество е здраво общество. Прозрачността е необходимо условие за доверието, така пише в книгата Шъщ. Майка ми го перифразираше така. Само хората, които имат какво да крият, настояват за спазване на личното пространство. Без предварителна мисъл заключвам колелото към уличната лампа и изкачвам стъпалата на бегом. Бутам въртящата се врата и влизам в просторно фоайе с сиви плочки от линолеум и бръмчащи луминесцентни лампи на тавана. Зад едно направено от имитация на дърво бюро седи жена и гледа в древен компютър. До нея има отворена врата, преградена с тежка верига. На веригата е закачена табела вход само за персонала и оторизираните органи. Жената ми хвърля бегъл поглед, когато доближавам до бюрото. Пластмасова табелка я идентифицира като Таня Барн, охранител. «С какво мога да ви помогна?» Питане заинтересовано тя. «Слава Богу, не ме разпознава». Надявам се да има с какво, казвам весело, слагам ръце на бюрото и я принуждавам да ме погледне в очите. Лена казваше, че този поглед може да купи цял мост. Вижте, сватбата ми наближава, а аз напълно изключих закаси, но вече нямам време да открия новия адрес. Жената въздъхва и се намества на стола си. Акаси трябва да присъства, няма значение, че не сме се виждали от тогава. Тя ме покани на своята сватба и сега няма да е учтиво, ако... Нали разбирате, изкисквам се аз. Госпожице. Започва уморено тя. Изкисквам се отново. Ох, извинете. Бъбренето е лош навик. Просто съм малко напрегната, нали разбирате, заради сватбата и всичко около нея. Спирам за момент, поемам си дъх и преминавам на въпроса. Та, ще можете ли да ми помогнете? Таня Барн примигва. Очите и с цвят на кална вода. Какво? Ще ми помогнете ли с каси? Стискам юмруци и се надявам тя да не види. Моля те, кажи да. Името ѝ е Касандра О'Донел. Втренчвам се в Таня, но тя, изглежда, не разпознава името. Въздъхва драматично, става от стола, отива към една етажерка и взема оттам куп с документи. Връща се и го тряска върху бюрото. Купът е дебел и тежък, най-малко 20 листа. Запитване за лични данни може да бъде направено и изпратено до отдел статистика на Центъра за организация, изследване и образование. Срокът за отговор е 90 дни. 90 дни? Възкликвам аз. Сватбата ми е след 2 седмици. Устните й очертават тънка права линия. Не само очите, цялото и лице е с цвета на мръсна вода. Може би е от стоенето зад това бюро по цял ден, слабата луминесцентна светлина е започнала постепенно да я консервира. Тя подкарва отново с заучен тон.
Формулярите за частна информация трябва да са придружени от лична молба. Вижте, притискам пръсти в плота и предавам раздразнението си на изкуственото дърво под тях. Истината е, че Касандра е малка вещица. Не я харесвам. Лицето на Таня се оживява. Лъжите изригват като поток от устата ми. Все ми повтаряше, че ще се провали на оценяването. Бяхме на 8 години, а тя не спираше да ми натяква. И знаете ли какво стана? Получих по-висока оценка от нейната, партньорът ми е по-добър и сватбата ми също ще бъде по-хубава. Навеждам се по-близо до Таня и снишавам глас, искам да дойде. Искам да види всичко това. Таня ме изучава с поглед почти минута. После устните й бавно се разтягат в усмивка. Познавам една такава фукла, казва тя. Ходи, сякаш райската градина е под краката й. Тя се обръща към компютъра си. Как беше името й? Касандра. Касандра О'Донел. Ноктите на Таня потропват енергично върху клавиатурата. Тя се вглежда в екрана, смръщва вежди и поклаща глава. Съжалявам. Няма такова име в регистъра. Червата ми се преобръщат. Сигурна ли сте? Имам предвид, дали го написахте правилно. Тя обръща монитора към мен. Ето, има 400 души с фамилия О'Донел. И нито един не се казва Касандра. Ами Каси. Започвам да се боря с някакво ужасно чувство, за което не мога да намеря точно определение. Дори да беше мъртва, щеше да се появи в системата. Центърът за организация, изследване и образование пази документация за всеки, жив или мъртъв, в продължение на 60 години. Таня Барн отново извърта монитора към себе си и отново се разнася клик, клик, клик. Накрая поклаща глава. Не. Може би не знаете верния правопис. Може би. Опитвам се да й се усмихна, но устните ми не ми се подчиняват. Не мога да си го обясня. Как може човек да изчезне напълно? Една мисъл изниква в ума ми. Може би е била обявена за невалидна. Това е единственото обяснение. Лечението не е проработило, пипнала е делириум и вероятно е избягала в пустоща. Това обяснява нещата. И е причина Фред да се разведе с нея. Майстор е накрая. Примигвам. Таня спира да говори и ме поглежда търпеливо, явно очаква някаква реакция от мен. Извинете. Какво казахте? Казах, че не бива да се тревожите толкова много. Тези момичета винаги си намират майстора накрая. Всички разбират, що за стока са. Тя се засмива високо. Машината на Господ не тръгва, ако всичките й части не са си на мястото. Нали ме разбирате? Вие намерихте своите части, тя нейните. Благодаря, отвръщам. Докато вървя обратно към въртящата се врата, пак дочувам смеха й, той ме следва чак до улицата и звъни в ушите ми още няколко преки.